Ще се молиме, ще ги прочета тия бележки, да се помолиме за сестра Йонка. Обади се сега, че е много зле. Бог да се смили над нея, да я върне в кошарата и да я развърже, да й даде пълно и спасително покаяние. Значи аз нощи, като се молих, нощи ли беше... За Димитрията нощи. Да, ще ви прочета. И когато се молих за Йонка, виждам, че тя е паднала някъде при Плиска и аз тичам да й помогна, обаче изведнъж, където е тя, един железен кош, така се дигнава въздуха, така че аз не мога нищо да направя. Това видение ми се показва, че аз не мога нищо да направя за Йонка. Тя трябва от нея зависи. Колко и да се моля, нищо няма да стане. И тя постоянно се обажда на Норчето, Норчето ми казва, моли се за Йонка, моли се за Йонка. Моля се, но Господ ми показва, че нищо няма да стане с моите молитви. Ако не вземе мирния договор, ако не го вземе на сериозно. Вчера ми се обади едно момиче незрящо и казва, брат Петре, искам да ти кажа, че аз слушам вашите събрания, намерих мирния договор, покаях се точно по мирния договор, приех го, че това, което ти е казано, е от Бога и през нощта те сънувах. Тя вика, аз пуша цигари и искам да бъда освободена от цигарите. Ти сънува, че ти дойде и каза, освободена си от цигарите и сутринта не ми се пуши. Когато се приеме на сериозно, че не го е измислил Петър Велев, че това е дадено от Бога, то мирен договор е даден от Бога. И ти се обаждам, вика, да само това да ти съобща, не ми се пуши и край, не пуша вече. А когато се приемаме, тоя Петър Велев, тоя господин Никой, къде е написал тоя мирен договор? Еми, няма да става. Няма да става. Това не зависи от мен. Разберете го това. Също така, за вашата там, Данчето, спира ми се молитвата. Нали? Брат Иван, сестра Мария, Тервел и край. И не мога да кажа една буква. Не мога да кажа една буква. Добре. Продължаваме. Значи тя самата трябва да се покаже. Тя много добре знае какво прави. Има, наистина не е въпред. Има неща, които обаче и от човека си зависи. Трябва да направи една крачица, да се обърне към Господи мил. Тя в момента е в болница пак. Тя непрекъснато е в болница. Тя е пак в болница. Ми казвам това, което чувствам. Проблеми... Проблеми е добре ум и проблеми с бъбреците и панкреаса за молитва и за Божията помощ. Панкреас. Взимай Тодор и бързи мерки. Панкреаса е сериозна работа, пази, ако трябва там, трябва да се пази. Но от тебе ли? Трябва да се пази диета нещо. Бъбреците, и аз имам някакви песици камъни, от време на време се появяват. Моята лекарка ми каза, пиеш шипка и къркаде и не се бой. Като почна редовно, пиеш шипка и къркаде, всичко се очиства и се оправя. После ги зарежда, сега не съм пил шипка и къркаде, може би половин месец. И пак се появяват. Почва да пие шипка и къркаде. И така, така е при мен, сега при другите не знам. Брате и сестри, синът ми Атанас във вторник е на изследване в болницата. Нека се помолиме да за добри изследвания и добро и Бог да го освободи и спаси от болницата. Да се помолиме и за Димитър и Божидар. И те имат нужда от Божията милост и изцерение на духа, тялото и душата.
Вярвам, че Бог чува молитвите ни и отговаря на тях, ваша сестра. Моля ви да се помолим за моята Кристина. Правихме кръвни и на сърцето изследвания, показват вреда от големите брой лекарства. Господ да се смили над нея и над нас, сестра Розалия. Милост за Кристина. Псалом 148. Защото към Тебе, Господи, Господи, са отправени очите ми, в Тебе намерих убежище, не отхвърли душата ми. Амин. Кроткият език е дърво на живота, а необоздалият съкрушава духа. Притчи 15.4. Господи Исусе Христе, милостта Ти да бъде над нас, тъй както се надяваме на Тебе. Тъй като се надяваме на Тебе. Амин. Брати и сестри, молете се да се дипломирам и да ми направят добре цялата горна челюст, да не пострадам от заболекари, както досега. Сестра в Господа, има сестри и братя, които са пострадали от заболекари. Да ги пази Господ и тая сестра да я опази. Молете се децата ми да се върнат, обърнат към Господа, да се върнат, ако не са се обърнат. Искам над 20, имам над 20 написани диагнози до сега. И спомен да не остане от тези неща, да се молим ваша сестра. Господ да премахне всичките тия 20 диагнози. Брати и сестри, да се молим никой от нас и семейството ни да не си премине преждевременно, преди да е спасен. Господ знае това. Господи, спаси крака на сестра ми. Не, на съпруга ми Иван. На съпруга ми Иван, който е с гангрена. Да, проблем има. Проблем има с кръчната. О, милички. Да. Да се молим. Милост Господи, помилвай ме, освободи ме от наследствена обремененост. Корена на това родово проклятие разчупи и разчупи това родово проклятие. Замени го с благословение Йордан. Значи Йордан дава тия. Нека се молим за брат Йордан, Господ да защити и да опази. И аз ще ги прочета и ще се молим и за тия хора. Да се молим и за Еленка, заболяване на лицевия нерв, и оттам има много проблеми. Некои знае ли какво е станало с Ана Мария и Христо? Двете момчета, които са ударени от дъгата, покачили се на някакъв локомотив да си снимат и там ги е треснала дъгата и ги е съборила 75% обгарен. Мисля, че са от Баптистката църква. Цели си се. Моля. Аз бях на църква при брат Станислав от Сутата и тук ето седеше една сестра, която е учителка. Това те деца са ученици. Да, те са ученици, да. И тя е ходила на свиждане с ученици, нали, при тях. Те са излезли от кома, но момчето има 60% изгаряние, но излезло. Вече има надежда и за него за това. Те са били в
влака в някой изостанал вагон, такъв стар. И са си правили някакви снимки. И се качил отгоре на вагон. Не на вагон, тя ми каза така. Ами така ви казах. Тръгнали са по стълбата и отгоре ги ударила тъгата и ги е опекла. Не, тя го каза така, че както се е дигнал момчето да прави снимки между другите, които бил направил, и тук без да иска е докоснал някакви жици, които са с много голяма сила. А Жоро ще ти каже как е, Жоро. Не знам, това съм чула, аз чух друго, че са се покачили на вагона, за да се снимат. И като се снимат, Жоро ще ти каже, той е машинист, такъв ще ти каже какво значи. От колко метра удра дъгат? А, от 50 сантиметра някъде. 50 сантиметра. Нема да пипне жицата. От такова разстояние ще ти тресне дъгата. Защото той като се качил да си снима горе, някой ги е снимал. Явно така ми казаха, покачили се на вагон. А сам вагон, изолиран, изключен, едва ли ще има такива консумации, ако той е изключен. Но останало е Господ да ги запази. Да се молим и за Стоян от Италия. Намира се в депресия. Стоян от Бургас. Също депресия и за семейството. Христо за вразумяване. Синът на Сашка от Плевен за вразумяване. Йонка, казахме за нея вече. Диляна, майки се обади преди малко. Все още е в такова състояние и сега идва тоя, какъв беше, Хеолин, празника. И тя й казва, това трябва да застанеш директно против тия глупости. Защото това са езически неща. Ако ние ги вярваме тия езически неща, ние оскърбяваме Бога. Ние сме християни, ние сме езичници. Нали, по въпроса за всеко нещо Библията има отговор. Какво каза Господ на евреи, на учениците? Оставете мъртвите да се занимават със своите мъртвци. Вие вървете след мен. Оставете мъртвците да се занимават своите мъртвци там, в Хелуи. Не се занимавайте с тези работи. Предупреждавайте деца, внуци. Нямаме работа там. Това са сатанински. Сатанински празници. Да се молим и за сестра Цветанка за изцеление на коляното. За Николай за освобождаване от цигарите. Ето виж сега, това момиче не ме познава. Чуло е за мирния договор. Приело го от сърце. Не сме се молили за не. Приела го от сърце и ме сънува. Освободена си от дъгата. Сутринта става, не се пуши. Това трябва да направи Николай. Да го повярва този мирен договор. Че не го е измислил Петър Велик. А Господ е казал, който сключи мирен договор, ще бъде изцелен и освободен от всяка болест, от всяка небе. Ама от сърце да го направи. А който го прави формално, не има да стане. Господ да го докосне Николай, да го направи, да заради освобождаване от сатанински атаки. Залили и царение на краката, да може да ходи. За норчето има главоболие, температура и кашница. Верно ли? Да. Добре. За Марта и Николай, Господ да ги помилва. За брат Йордан, ето го тук, за изцерение на крака му и за равновесието. За Димитър Корожев, шум в ушите и краката, имаше видение, че стои пред ръката, пред една ръка и мамосно той не иска да мине от другата страна. Нещо го възпира. За Петър и Мартин с множествена склероза, Мартин се обажда, че има малко подобрение и чувства някаква сила. За Кристиан, за апетит, малкият Кристиан на Пламен. За Кристина вече прочетахме. Николай, Теменушка, Кристина и Емилия, това са две момичета. Това са бащата, майката и двете им дъщери болни от шизофрения. Много тежко е там състояние.
Проблема е много тежък. Иван, Мария и Тервел, ето ги, а името на... не мога да я запиша, отнема ми се името. Йордан, Надежда, Мария, Ивана и Лиляна, това е едно семейство. Господ да ги помилва. За Димчо, Гергана, Димитър, Ваня и Красимир. За Ана, Румяна, Михаил и Тодор. И ако има други, ще се молим и за тях и нека да се изправим и да се молим. Слава да бъде името ти, Господи, благодарим ти, че ни събрай този следобед на молитвено събрание. Стоиме пред Тебе такива, каквито сме, с всичките си недостатъци, но ние Ти благодариме, Господи, че си ни предознал, че си ни поканил, Господи, че си ни призвал към себе си. Благодарим Ти, че си ни дали сили и желание да откликнем на Твоя призив, за да може да подейства Божия Дух, да ни заведе в подножието на кръста и така да бъдем оправдани чрез жертвата на нашия Господ Исус Христос и да бъдем оправдани и да чакаме прославянето на нашите тела при пришествието на нашия Господ Исус. Господи Исусе, подари ни Твоята благодат, Твоя мир да царува в сърцата ни, Твоя мир да царува в събранието ни, Твоя мир да царува в домовете ни, Твоя мир да царува в страната ни. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Алилуя! Благодарим Ти за Твоя мир. Молим Ти за Твоята благодат, защото изповядваме, че без Тебе нищо не можем да сторим. И затова Те молим да ни дадеш и благодат и за молитва, благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане, благодат за служение. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, Исусе, молим Ти, сега мини от глава на глава с Твоята проводен ръка и нека да изтече сила за изцерени. Който има нужда, душа е святи от утешение, утешителю святи от утешение, утешавай чрез Словото Си, чрез Божието Слово. Утешавай, Господи, Ти говори на сърцата ни, Ти говори на духовете ни, чрез силата на изцерението в Исусовото име изцери телата ни. Господи, молим Ти за Анелия, помилвай я, развържи я, освободи я, Господи, от този страх. Освободи я от дух на страх да напусне тялото й. Помилвай я, Господи, смири се за нея. Молим Ти за всички тия, които ги прочетахме, за брат Тодор и цари Панкреаса и бъбреците му. Господи, помилвай го. Сине Давидо, смири се за него. Милост за дома на брат Иван и стара Мария. Милост за този дом, за децата им. Боже, смири се за тях. Господи, помилвай ни. Благослови всеки един от нас, ръководи ни, пази ни. Пади с нас и в това молитвено събрание. И като благослови всички човеци, добри и зли, моля Те, Господи, и накрая помилвай ми и мене грешника. Помогни ми да стъпа здраво на краката си. Господи, моля Те, помогни ми да бъда по-послушен на Твоите откровения. Сине Давидов, пази ми да не се отклонявам от Твоите откровения, за да ми бъде добре, защото разбирам, че всичко това го прави заради мене. Смили се, Господи, за нашите непослушания, когато сме Ти били непослушни. Милостори над нас, помилвай ни, благослови ни и нека Твоето милосърдие да изпълва душите ни, духовете ни, телата ни, домовете ни, да бъде под покрова на Твоите крила и на Твоето благословение и на Твоето милосърдие имаме нужда. Господи, особено Те молим за тежко болните, за Кристина на сестра Розалия. Молим Те, Боже, смили се на тая душичка. Молим Те за Кристина и Емилия на Николай и Теменушка. Молим Те за Петя, Господи, на сестра Теменушка, дъщеря й. Смени се на тая душичка, Господи, помилвай Петя. Господи, смени се за нея. Развържи и освободи от всеки нечестив дух, от всеки болестен дух, който отклонява от Тебе. Помогни, Господи, да се съкруши пред Теб.
да се измири пред теб, да коленичи пред теб, да извика за цялата си душа и ти си мощен и силен, да й помогнеш, да я развържеш, да я освободиш и да я цариш. Смили се, Господи, за народа ни и опози България от външни, а и от вътрешни врагове. Опази България от природни бедствия, катаклизми, катастрофални земетресения и наводнения. Виждаме какво става в Афганистан, Господи, толкова много народ са загинали. Опази България от подобни бедствия. Смили се за народа ни. Спомни си молитвите на нашите деди и прадеди, които са викани към Тебе. Господи, за нас грешните, Боже, смили се за Твоя народ. Молиме Те, благослови ни, помилвай ни и опази ни също така от магиосници, от гадатели, окултисти, сатанисти, които воюват против Твоята църква. Покажи им, Господи, че този, който е в нас, е по-силен от това, който е в тях. Съкруши нападенията им и съсипи делата на сатанистите срещу Твоята църква. Благослови всички християни в България и по лицето на целия свят. Всеки, който искрено призовава името Ти. Господи, благослови го, изцери го, утеши го, възстанови го и възкреси го. С милост Божия и за Йонка, ето показваш ми, че аз не мога да й помогна. Тя трябва да си помогне. Господи, смили се за нея. Слава Тебе! Благодариме Ти, в Твоите ръце се оставаме. Поклон на Твоето свято име, Свята Тройце, един Бог в три лица. Отец, Син и Святия Дух. Амин. Значи до теб един войник с щит, с щик, да. С елементи, доспехи такива военни за тебе. За Петя, виждам едно момиченце, така юноша, такова тинейджър, както казват, обаче с вързани ръце и въжето го тегли някой, но не виждам който. Ама това е мъж, казва. Така, а за Йонка я виждам в Морелия, в някакъв водоем, обаче вълната я залива и над главата. Света я залива. Света я залива. И не може да се бяга от този свят, бе, момиче. Виж, погине душата. Не може, тя се надява да си живееме както си искаме. И Бог да ни паси, и Бог да ни благослава. Как може с други да става така? Може, защото не е дошъл часа за техното изпитание. Повтарям ми това откровение, което го каза тая жена там на вратата ми, го каза от Стара Загора. Стъпвайте на твърдо, за да не се и цапате. Които се и цапат, няма да влезнат в тая бяла сграда. Обаче тя чува глас. Ще влезнат. Ще влезнат. Макар че се и цапат. И вика, никой не те слуша, цапат. Пред скалта и целите се и цапат. Обаче аз чувам, ще влезнат. И аз казвам, Господи, нали е писано, нищо нечисто, няма да влезне Твоето небесница. Как ще влезнат? Като минат през голямата скръб. Който си цапа дрехите, ще трябва след това да ги изпере през голямата скръб. И ето сега, Йонка си нацапа дрехите и сега си пере дрехите. И не може. Вижте, не е само тя. Това е положение. Затова внимавайте на живота си. Сега искам преди да пееме да ви кажа това, нали, защо във вторник не можах да дойда. Започнах да не мога да пазя равновесие. И започнах да умувам откъде идва, да не съм се натровил. Да не съм се молил за хора, които са обладани и тия духове да са ме атакували. Да не съм съгрешил. Но тогава видях, GSM-а ми беше на масата, че той започна, виждам го, наяве ли съм му, започва да пулсира с червени прекъсващи светлини, тък, тък, тък. И чувам сухото. Пил, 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 пил. Когато работех на Козлодой, на пети енергоблок,
Работех вътре в реактора, свързвах там едно табло и там се появи също пил и тия прекъсващи светлинки. И всички хора се изнесоха и излезнах. Аз не го знаех това. А за да излезеш там от реактора, има една дебела стена, може би 3-4 метра, дебела стена и един квадрат е такъв четвърти, трябва да лазиш през той и да се измъкнеш. Аз се измъкнах и видам, какво става? И вътре е радиация. Радиация, бягай! В GSM-ите има радиация. Дори когато той е на масата. Колко пъти ви молих тук, не ми говорете по един час, баба, не ми проповедаве, мили сестрички, едни са... Първа се упомни Марето, Мария, след нея Бойка, след това някои други. Обаждат ми се една минута и край. Сега продължават. И сега? И следващия момент, както писукаше и както го гледах, се появи една толкова дълга ръка от тук до пръстите. От тук до тук, това, но такава голема ръка. Хвана GSM-а, е така къде. И аз го изключих. И сега изключа. Колко пъти ми моля, като се обажда и 2 минути. 3, 5, не може по 30 минути. Не може. Така беше, Марето ще ви каже, още бехме долу на дружба, преди 20 години. Моля ми се, не може по един час. Тя първа, Бойка втора се отказа и сега обажда, сега един момент, казва 2 минути, край. Обаче има си сестри, които продължават и сега. И искат по един час да ми проповядват и да ми учат. Разбирате, за вас един се, малко се на мен се натрупа много. А се оказва, че наистина, а сестра ми беше дала някаква брошурка, че за тия GSM-и, че облъчват, дори когато не говориш, и с стаята ти, а аз говоря по телефона, легна да спа, звънат ми и аз го турам до възглавницата да леглото. И той ме облъчва. Даже са правили опити, показали са по телевизията, някакъв човек е дошъл с GSM-а, едно яйце са му чукнали и той с GSM-а го е опържен. Пържат и се глави. Сега, като век на село, нали, имах там друго изживяване, влизам вътре в стаята и усещам, че има вътре някакво присъствие, а и усещам и присъствие и помазание. И котарака пил и свъркна от стаята и отиде в другата стая. Той също усеща. Спомнете си за магарицата на... Нали? Защо ме биеш? Валам. И какво? И след малко чувам, легнах си, помолих се, легнах си и чувам мъжки глас, но приятен мъжки глас. Да го вземем ли? А други отговаря. Само за 2 и 3 непослушания ли? И не ме вземах. Ама сега това ще бъде четвърто непослушание. Ако аз не изхвърля от къщата си GSM-а, може и да ме приберат. Аз не се страхувам, че ме приберат, защото вярвам, че ще ме приберат ангелите. Обаче хората не искат да чуят. Звънат си и ако може, чакай да ти кажа. И това да ти кажа и да ме учите какво да ям, какво да пия, какви билки да пия, какво да правя. Не ме занимайте с тия работа. Спрете. Спрете до тук. И затова няма да има вече телефон брат Петър. Няма да може да ми се обажда. Това е положение. Трябва да бъда послушен, защото това ще бъде четвърто непослушание и може да ми се случи нещо. И какво ще ми се случи? Това, което всички очакваме, да отидем и при нашия Господ, който ни е избавил, спасил и така. Сега, някои... Система си... трябва да ти е на 3 метра от тебе, за да не те облъчи. На 3 метра? Е, не знам. Аз, Панчо, вервам на небесното видение, че трябва да бъде изфърлен от стаята. Ръката го вземай, го прати някъде натам. Ма ще я ти кажа да ти прекъсне джия. Да бе, да знам. Добре, благодаря ти.
Кажете една песен. 652. Не сме я пеяли скоро тази. Следващата 653. Кой направил и цветята? Да прославяме това, който се отворил вселената. Мир и смерть.
Днеска ще четем за това, че и тварите очакват и въздишат откриването на Божиите синове. И такова е мнението на апостол Павел, че и тварите очакват освобождаване от плени. Така че и птичките, и мравчиците, и пчеличките, и те, аз го вярвам, ще бъдат освободени от плението и ще получат безсмъртни телца. И аз вярвам, че в 1000-годишното царство около нас ще има и врабчета, и гълъбчета, и лъвове, и тигри. Един ден брат Панчо, като бил в зоологическата градина и гледал там някакъв, не помна, тигър ли какъв беше, и той си стои тигъра, така и той в Божието царство ще бъдем приятели. Изведнъж вика, той се обърна към мен и ме гледа. Все едно, че чу мисълта ми. Погледна ме и ме гледа и викам, я, разбира. Нали, ще четеме и по този въпрос е записано за тия. Сакът освобождаване от лените. Ами, кажете още една пес. Върши Бог чудеса. Върши Бог чудеса. Върши Бог чудеса. Тя е дочол. От болката благодаря, че всички изцеления, които направи, са нормални. Амин. После пак, брати и сестри, Господ, подкрепете ми молитва, Даниел, който се търпи нервно.
агресивно и неудържимо към най-близкия Бог да му даде съвършено освобождение. И целени да промисли за постоянна и подходяща работа. Благодаря ви. Амин. Мисля, че тия брати и сестри, които закъсняват и не хвалят Бога, ами тия песни са молитви. Тия хваления са молитви пред Бога. И, нали, има няколко неща, които ние трябва да правим. Първо да вярваме, да се покланяме на Бога, да го хвалиме. Тия неща трябва да стават в нас. Продължаваме от 8 глава след 15 стих. Самият Дух свидетелства на нашия Дух, че ние сме чеда Божи. Ако пък сме чеда, ние сме и наследници. Наследници Божи са наследници на Христа. И то само ако с Него страдаме, за да се и с Него прославим. Защото мисля, че страданията на сегашното време не са нищо в сравнение с оная слава, която ще се яви в нас. Па и тварите с нетърпение ожидат прославянето на синовете Божии. Защото тварите се покориха на суетата не доброволно, а по волята на Оногова, който ги покори. С надежда, че и самите твари ще бъдат освободени от робството на тлението при славното освобождение на синовете Божии. Защото знаем, че всички твари заедно стенат и се мъчат до сега. И не само те, но и ние самите, които имаме начатъците на духа, и ние сами стенем в себе си, очаквайки осиновление и изкупване на нашето тяло, защото нашето спасение е в надежда. И надеждата за това, което се вижда, не е надежда, понеже защо ще се надява някой на нещо, което вижда? Кога пък се надяваме на това, което не виждаме, търпение го очакваме. Също и Духът ни подкрепя в нашите немощи, защото не знаем за какво да се помолиме както трябва, но сам Духът ходатайства за нас с неизказаните въздишки. А Он, който изпитва сърцата, знае каква е мисълта на Духа, понеже Той по волята на Бога ходатайствува за светиите. При това знаем, че на ония, които любят Бога и са призбани по Неговата воля, всичко съдейства към добро. Защото които Той е предузнал, тях е и предупредил подадената да бъдат сходни с образа на Сина Му, та Той да бъде първороден между много братя. А който е предопределил, Той и призвал. А който е призвал, Той и оправдал. А които оправдал, тях и прославил. Какво проче да кажем за това? Ако Бог е за нас, кой ще е против нас? Оне, който и собствения си син не пощади, а го отдаде за всички ни, как няма да ни подари с него и всичко? Кой ще обвини избраниците Божии? Бог е, който ги оправдава. Кой е, който ще осъжда? Христос Исус, който умря, но още и възкръсна, който е отдясно на Бога, който и ходатайства за нас. Кой ще ни отлучи от любовта Божия? Скръп ли? Притеснение ли или гонение? Глад ли или голотия? Опасност ли или меч? Както е писано, заради тебе весь ден ни умъртвяват, смятат ни като овце за клане. Но във всичко това удържаме преголяма победа чрез Оногова, който ни възлюби. Защото аз съм уверен, че ни смърт, ни живот, ни ангели, ни власти, ни сили, ни настояще, нито бъдеще, ни височина, ни дълбочина, нито друга някоя твар ще може да ни отлъче от любовта Божия в Христа Исуса, нашия Господ. Амин. Така, може да седнете. Тук разбираме, че и самите твари очакват изкуплението на Божиите синове. След новорождението ние сме
изкупени, душите ни и духовете ни, но телата не са изкупени. Телата ни ще бъдат изкупени, когато дойде Господ и в миг на око, както казва апостол Павел, се променим. И това тленното стане нетленно. И тогава и да искаме да умрем, няма да можем да умираме. И да искаме да се разболееме, няма да може да се разболееме. Защото това естество ще бъде вече съвършено такова, каквото Господ иска да ни сътвори, каквито са направени и ангелите. Самия дух свидетелства на нашия дух, че ние сме синове Божии. Как свидетелства? Свидетелства, когато отговаря на молитвите ни. Свидетелства, когато ни изобличава, когато ни наказва. Винаги и свидетелства. И тогава свидетелства. Не само когато ни насърчава, не само когато ни утешава, не само когато ни изобличава. И когато, както ето и за мен, Святия Дух свидетелства, че вината в моето състояние е от GSM. От GSM, защото много пъти молих, просих, моля ми се, не ми говорите с часове, никой не ме слуша и сега се налага този GSM да бъде премахнат. И така Святия Дух свидетелства, че тие, които са откликнали на Божието призоваване, вече стават синове Божи. И тук много хора има едно учение на калвинистите и на други. Ами аз ако не съм, същото говори и Йонка. Ами аз ако не съм от избраните, ами не си от избраните, а защо да не си от избраните? Какво казва тук? Които призова? Кого призова Господ? Абсолютно всички човеци. Всички жители на планетата, които са живяли, живеят сега и ще живеят, Бог ще ги призове. Ще ги призове да повярват в Неговия Син. Обаче малцина откликват. И тук е разковничето. Тие, които откликват, ги оправда. Как ги оправда? Чрез кръвта на Господ Исус, жертвата на Исус. Тя ги оправя. Оправда тие, които откликнат на Неговия призив, на Неговия зов. По същия начин се получава и при царението, които Господ, дойдете при мене, без пари, без заплата, ще ви дам здраве, дойдете, ама идете при Исус, не при мене, не при Иван, не при Драган. При Исус директно, Исус е, искам ти да ме цариш, искам ти да ме помилваш. И тогава ще видите, че Святия Дух и това видение, което ми даде, също говори, че Господ иска доброто, като ми показва какво трябва да направя, за да махна този GSM, с който съм си запарял мозък. От много говорене. Наистина понякога ние не знаеме да се молим, защото и молитвата е дар от Бога. И молитвата е дар от Бога. Когато дойдат думи на покаяние, самия Дух ни учи как да се молим. Той ни показва греховете, които сме извършили. Да си спомним за тях, да се отречем от тия грехове, да ги изповядаме и да молим да ни се простат. И всичко това го върши Святия Дух. Това е дело на Божия Дух. И Той ни води при Господ Исус Христос, завежда ни под ножито на кръста, да ни измие Господ от греховете ни, да ни прости греховете и да се родиме от дух и вода, когато ние се съгласиме. И тук също е съгласието да сключим завет с Бога. Ето има част, която зависи от човека. Ако той каже, не искам никакви кръщенета, не ме интересува, еми няма на сила Господ да го оправдае. На сила никого няма да оправдае. Ама които той предозна ги оправда, еми оправда ги, защото той знае, той е везде същ. Бог знае и е знаел още преди сътворяването на човека, че ще има такъв човек и се казва Розалия, че ще има и се казва Петър, че ще има такъв човек Иван. И той знае, че ще се роди, че така ще мине, че това ще направи, че това ще му се предложи. Той да му се предложи, ще бъде призован, за да откликне на този призив и той да го оправдае. И сега малко ще ви отклоня, малко за моето призоваване. Аз бех призован
около 60-та година. Нали? Колко години са от тогава? 40, 50 и 5 години. С един сън. Сънувах, че ми се казва да отида при моята баба и да й кажа, дай ми двете свещени книги, които ще дойдат к ръце и ще ги откраднат. Дай ми ги на мен. Но тя не ми ги даде, защото Войчо ми каза, това е семейна ценност, традиция или какво беше там, и тя не ми ги даде. Но аз се заинтересувах. Това беше моето призоваване. Чети Библията. Намери Библията и другата свещена книга, беха житията на светиите. И чети житията на светиите. Но понеже в мене се появи желание да чета Библията, аз питам, той пита, моня, а имаш ли Библия? Къде намеря Библия? Бе, къде да намеря? Има синодална книжарница. Отидах си, но имате ли Библия? А, Библия. Откъде е Библия? Имаме тук молитвеници. Не, бе, искам Библия. И Господ допусна на един празник, на Петдесетница, в моето село имаше един генерал, вечна му памет, той почина генерал Димитров, летец, беше балкански шампион по безмоторно летене, по не знам какво летене, и беше командир на поделението в Доброславци. Ние бехме приятели с неговия брат, а сме и роднини, и те ме поканиха на гости от тях на Петдесетница, имаше голяма трапеза, негови роднини, негови колеги, полковници, генерали. И там на един раб видях една дебела книга. Измъкнах дебелата книга и видях Библия. О, от кога търса Библия? Обърнах се към трапезата и казвам, че е тая книга? Те си говорех, дигат геродия, смеят се, изведнъж бомба падна. Млъкнаха, а вече е тая Библия и показвам Библия. Мълчат. Абе, само питам да ми я даде, да я прочета и ще му я върна. И тогава майката на генерала вика, щом те е сърце потеглило, вземи да я четеш. Е, така я намерих. Отворих я, на първата страница е Библия на Димитър Георгиев Димитров, ученик в Пета мъжка гимназия. Ученик в Пета мъжка гимназия. Това беше неговата Библия, която аз прочетах. Обаче, като почнах да чета Библията, леле, къде се намираме ние, бе? Ма ние къде сме, бе? Ма какво пише в тази Библия? Леле, какво пише? И налево, надесно почвам да говоря. Знаете ли какво пише Библията? Знаете ли какво пише Библията? И като ме мръднаха, като ме подгониха, абе, ти ли ще говориш за Библията, бе? Кой си ти, бе? Какъв си, бе? И така, ето, Господ ме призова. И аз откликнах на призоваването и отидах в една евангелска църква и казвам какво трябва да правя. Трябва да се моли за прошка на грехе. Как? Ами когато си сам коленичи и почвай да се молиш, Бог ще ти прати Святия Дух да ти каже какво си грешил. И аз коленичих. Но като коленичих, ние живеехме с Чичо ми в една голема къща, която беше на калкан, знаете нали какво е калкан, на половин тухла, такова разстояние е стената. Нашата кухня от техната кухня. И когато аз искам да извикам братовчедици и чукна там на врата, о, излез вънка да се видим. Или си говорим през стената. Коленичик там в кухнята и си викам, леле, ако ме видят сега някой, ако ме чуят братовчедите, ще ми се подиграват. Викам, няма и да се подиграват, аз трябва да се моля на Той Бог. И започнах и си спомних от малко дете, какви пакости съм правил. Къде, какво съм правил. И това, Господи, и това, и това, и това, и това. И Господи, каквото аз съм, не го знам, че е грах, а за Тебе е грах. Прости ми! И тогава, като ми изпълни една сила, от главата до петите и извиках без да се съобразвам, че жив си, Господи! Жив си! Ето, трябва да разбереш, да вкусиш, да разбереш, че Господ е жив, че те е докоснал. И от тогава продължава да ме докосва. Но трябва да знаят християните, че ще бъдат намразени от този свят.
няма да бъдат величани до небесата. Ще бъдат намразени. И затова ще се спра тук за някои неща, ще продължим и после, които мислят, че са важни за всеки християнин. Минали път говорихме за плътските християни, а сега ще говорим за духовните, които са синове и дъщери Божии. Един път осиновени, ние ставаме наследници на Христос и са наследници на Христос. Независимо дали сме добре или сме лоши. Тук е грешката на всички християни, които искаме да направим християните добри. Не можем да ги направим. Ма не можем. Не можем. Има един арменец в Америка, който е най-големия производител на млечни продукти, милиардер. И той дава маса пари в техния град да идват Бенихин, Осборн, Бранхам, велики евангелизатори, града да се евангелизира и да повярат. Нищо не се получава. И той пости 7 дни и казва, защо Господи? Защото ти искаш да направиш всички човеци еднакви, а пък аз искам всички човеци да са различни. А ти искаш да ги направиш еднакви, а аз искам да са различни. Искаш си да дойде съживление. Да, в града сатанистите имат събрани. Иди на това събрание. Иди там. Ама там е опасно. Иди там. Отива там. Нали, те ломбуркат, тупат, не знам какво правят. Призовават сатаната, но там има някакъв, не си спомням, сляп ли беше какъв човек, който го познава целия град. И Бог му казва, иди кажи на слепия дух да излезе от този човек. И той проглежда и сатанистите почват да се обръщат. Той, който в него е по-силен от сатана. По-силен. Кой е това? Исус. И започва съживлението в този град. А не чрез много пари и с много евангелизатори ще стане голема работа. Нема да стане големата работа. И така, какво става с този, който вече е станал осиновен от Бога? Какво трябва да правя? Кръщение. Водно и, и духовно кръщение. Какво трябва да правя? Господи, какво да правя? Излез и говори на този народ. Ама аз нищо не разбирам. Излез и говори, защото народа загива от липса на знание. Излез и говори. Какво значи излез и говори? Святия Дух ще ти каже какво да говориш. Излизаш и почва да говориш, Святия Дух ти говори и ти казва какво да говориш. Не научени такива от... И естествено, че след това почваш да четеш Библията и откриваш много неща. И какво става? Откъде разбирам, че Господ ме пази? Оттам казва цар Давид, че той троши зъбите на враговете ми. Той ги троши. Сега, да не ми се сърди брат Христо, че ми прави забележка, той вика ти като че ли злорастват. Не злорастват, а съжалявам. Ще ви кажа един... Много примери съм ви казал, но този пример не съм ви го казал. Когато бе без работа, моите съседи, един от тях работеше в Централния кооперативен съюз и той ми каза, абе като никъде не ти дават работа, почни да правиш нещо частно, да отглеждаш гъби. Викам, кой ще ми даде на мене да отглеждам? Аз ще те уреда. Уреди ми е той, вземах компост, направихме такива рафтове, заредихме гъбите. И гъбите се родиха много, чершав и бели, като станаме сутрин, не може да ги обереме, събирам родини там да ги береме, да ги режеме. Договорът ми беше за 3 тона гъби, но аз съм си мировен за това. Малко, може би, за около 2 месеца събрахме 2 тона и 700 кг. И тогава дойде приемчика. Пай Григорий каза, ще изпълниш ли плана, договора ще го изпълни. Е как? За 2 месеца съм създал 2700, но още 6 месеца има до зимата. Но дойдоха двама агрономи, Господ да им прости, агрономи видяха как се белеят лехите и казва, вижте какво сега отдолу се е появило. Нали, лехите са се надули от такива някакви газове
Затова гъбите ще бъдат дребни и за да бъдат по-едри, на една дъска набиете пирони и после с тия пирони натискайте върху лехите, за да се освободят лехите. И ние не знаем, аз с един колега бехме двамата, надопчихме лехите и на другия ден няма никакви гъби. И викаме един специалист, ба Иван, той беше 80 годишен гъбар, беше, той гледаше гъби, дойде и вика, какво сте направили? Двама агрономика, абе тия разбойници ви, те са ви унищожили гъбите. И до там беха гъбите. Родиха се още малко и аз не можах да изпълна, договор. Заредихме втори път. При второто зареждане, обаче, аз заредих, но не ми дават мицел. Отивам в централния клуб, абе дайте ми мицел да засеяме. Летото минава, есента минава. Ще ти дадеме. Дадоха ми мицела чак, когато вече беше студено. И замръзнаха. Земята замръзна, посяхме го, родиха си 100 кг гъби и спреха. Тогава ми дадаха съвет, специалистите, отвори прозорците, да замръзне, пролета ще започне отново. Замръзна пролета, нищо не започне. Аз съм сключил договор. Парите, които получих от гъбите, беха 1700 лева. Трябваше да плата неустойка 1700 лева. То е труд да ги върна в кооперацията. 1700 лева. И аз отивам, взимам тия пари, дето съм ги събрал и ги носа в кооперация Димитър Йончев, ако не се лъжа, се казваше Горна Малина. И внасям 1700 лева. И ме изпълва страхотна радост. Когато отивах, когато излезах от кооперация, ама радост ме изпълва. А оставам без пари. Изпълнявам си точно договора. Нарушил съм договор, неустойка плаща. И така пътувам във влака, влизам в едно купе, отивам за Камарци, влизам в едно купе и като влезнах в купето, вътре, които бяха, изведнъж казах, а? Викам, какво бе? Ма ти не знаеш ли? Ма какво да знам? Ма Минчо Байдалов. Ма какво? Ами какво? Минчо Байдалов на гара Костенец решил да претича пред бързия влак, спънал се, паднал на релсите и влака го направи на хайма. Вика, защо вие, какво се чуди? Какво е станало? Еми той те провали и той ти провали твоите, ние много добре, а те са цяла група от централния купе. Случайно влезнах това купе? Случайно ли срещнах тия? Провали ме човека и аз внасям 1700 лева и се радвам, не знам защо. Защото трябва да бъда стриктен. Това, което съм подписал, дори на нечестивите, трябва да изпълниш това, което си обещал. Не се радвам за този човек. И те ми разказаха във влака. Ами той беше по затвора, докараха го тук при нас и почна да проваля хората. То провали, теб те провали, и мен ме провали, ама къде е сега? Сега къде е душичката? Дано, нали, народа казва за едно престъпление и няма две наказания, това да му е било наказание, а друго наказание да не. А той се радва и се сме. Разбирам, че некои удря тия, които се опитват да ви правят зло. Ама така ще стоко ги бие. И кой е той? Ами той, който държи Вселената. Румен Николов, майор Николов, казва на младежите от Конгрешанската църква. Има там при вас един Петър Велев. Той има дарба на изцеление, но има и дарба да шамаросва враговете си. Ама така ги бие, вика, страшна работа. Той човек сигурно е магиосник. И аз отивам при него и той ми казва същото. Абе, ти имаш някаква дарба да биеш и да наказваш врагове. Ама никого не съм бил, бе, никого не съм. Ама не ми говори, бе. Дойде тук, напише някой донос против тебе и бум, катастрофа. Не ми говори, знам.
твоят директор ти е заявил там, че ще обикараш като гладно куче около оградата на завода. И какво стана с този директор? Ами аз сънувах сън, че хода по Цар Борис улицата и точно над копитото Исус Христос. А директора ме гони, върви по мене и вика, ще те смачкам, ще те унищожа. И гледам Исус Христос над копитото и вика, спри да го преследваш, защото ще умреш. Так, как ще стане тая работа? Е така, и земята пред него започва да се издига вертикално. И какво става този директор? Пуска ми една заповед, пуска ми втора заповед, без никакви причини. И отивам при него и казвам, защо си ме наказал? Аз съм директор да наказвам, а ти си работник, трябва да се покоряваш. Да, покорявам се, ама трябва да знам, що си наказал, за да мога да се поправя. Ами защото си ме псувал на майка? Ама никога не съм те псувал, никога не псувам аз, бе, аз съм християнин. Аз не псувам, така дума не излиза от устата ми. Така гнусота. Не е псувал си ме на майка. Две заповеди от 8 на 2 разряд. Напускам завода, срещам един там от партийния. То бюро, знаеш ли какво стана със становище? Какво? Умре от инфаркт. Аз си го уморих. Който посегне, шамарите идват върху него. Така е било, така върви. Защо? Защото вярвам, че съм от тия, които са оправдани. Защото приех поканата. Приех поканата. Които призове. И сега, не може да бъдем, няма така, нямаш късмет, имаш късмет. Няма никакъв късмет. Има желание ти да стоиш на Бога или нямаш желание. Господ те кани, Той кани всички човеци. Елате при мене всички отрудени, обремени и аз ще ви усвоя. Елате, но хората не идват. Хората се намират други начини, други методи, други такива да отидат на друго место за пари, срещу пари, да бъдат утешени. И така, всички е призвал, но не всички са откликнали. И затова Господ Исус Христос казва, мнозина са призвани, но малцина избрани. Кои са тия малцини? Ми, които са откликнали, които са дошли при Исус. И са казали, ето ме Господи, такъв какъвто съм грешник и цапан. И тогава вече си усиновен. И когато си усиновен, пак грешиш. Не е верно това, че когато един човек е повярвал в края, вече не може да греши. Може да греши, ама трябва да се пази от греха, за да не оскърбява и да не излага своя баща. Вече сте синове и дъщери Божи. Може ли царски дъщери и царски синове да вършат какво си искат? Не може, защото излага царя. Излага царя, не само себе си, но и царя излага. А които оправда, тях и прослага. И сега ние очакваме това, което сме оправдани и вярващите християните да бъдем прославени. Как ще бъдем прославени? С прославено тяло. Такова нещо ни очаква християните, което апостол Павел казва, нито на око, на ум е дошло на човека, нито око е видяло, нито око е чуло, нито на ум е дошло. Това, което Бог е приготвил за ония, които го обичат. Но много често ние роптаеме, защото не знаем какво става. Защо? Защото четеме го, ама май не го вярваме. Всичко съдейства за добро на ония, които обичат Бог. Всичко съдейства за добро. Това е истина. И наказания, и гонения. И затова ние четеме за светиите и затова тая книга, нали, аз вярвам, че Святия Дух ми каза да чета житията на светиите и там ще видите, че за тия хора, за тия светии, мъченията, гоненията, хулите, нищо не представляват в сравнение с това, което има да се открие. Защо те го вярват? Те знаят, че днешните страдания, каквито и да са болести или каквото и ще да е, нищо не представлява с това, което има да се открие като синове Божи и дъщери Божи. Ние това трябва да го имаме в предвид. И сега, кой ще ни обвини? Кой? Ами обвиняват ни, много хора ни обвиняват. Кой си ти, бе? Кой ти даде право да говорим? Къв си ти? Кво си въобразяваш?
Погледнете там в интернет, ще видите. Псовни, ругатни пишат срещу мене. И какво? Това трябва да се изпълни. Светът трябва да ви намрази. Трябва. Трябва да ви намрази, ако сте Божии синове. Защо? Защото във вас е духа на истината, а в тях е духа на лъжата. И този дух на лъжата не може да ви търпи. И така, новороденият християнин трябва да има сила да благовества и да свидетелства за Господ Исус Христос. Ако няма сила, когато го питат за неговата надежда да каже аз съм християнин, аз вярвам в Бога, аз и така нататък, съмнително е кръщението. Съмнителното негово кръщение. Нали? Ще бъдем кръстени със сила и изпълнени със сила отгоре. А къде е силата, ако не можеш да кажеш аз съм християнин? Аз вярвам в Бога. Независимо как ще реагират хората. Когато ме питаше Румен Николов, аз му казвам, вярата ми в Господ Исус Христос е смисъл и съдържание на моя живот. И той е ха-ха-ха-ха-ха. Ама няма какво да се смеете. Това е смисъл и съдържанието на моя живот. Така ще бъде, ще ви се присмеват, когато кажете, че сте християни. Ама ако се огъвате, ми се към некви да не разбере, че сме християни. Еми като не разбере, къде ви е силата? Така, Божиите синове и дъщери трябва да са носители на дарбите на Святия Дух. Или една поне, една, а може и цел букет от дарби. Също така трябва да предлежава плода на Святия Дух. Плода на Святия Дух е като един плод с много качества. И то е мир, любов, радост, себеопознание. Ето, ако децата на България учеха вероучение и Святия Дух изработва в тях плода на Святия Дух, нямаше да има толкова проблеми с тия деца. Те щеха да бъдат себеобуздани, щеха да бъдат кротки и смирени. Това е положението. Обаче с ногти и зъби тия антихристи в Министерство на просветата се стараят да няма вероучение. Който казва, иска да учи вероучение, да мине границата, е там в Румъния, има вероучение. И да се изсели в Румъния. Сега може да отиде. Това отговаря някакъв философ там, професор. Да отиде там, където има вероучение. И трябва да се намират тия християнски добродетели в това, който е син или дъщеря на Бога, а не да се намират пороците в този човек. Ето това, момиче, казвам ви за нощи ми се обади. Незрящо, попадна му това ученичка в някакво училище там за незрящи. Мирният договор, приела го от сърце и през нощта ме сънува мен, че и казвам. Освободена си от цигарите. От утре няма да пуши цигари. Събуждам се, не ми се пуши. Не ми се пуши. Кой го прави? Святия Дух. Ама на кого? На оне, който откликне. На оне, който откликне, който го приеме. На него Господ е готов веднага да помогне. Синовете и дъщерите Божии трябва да бъдат намразени от света. Трябва. Да бъдат намразени. Защо? Мене намразиха и вашите мрази. Ако мене гониха, и вашите ви гони. Защо няма да бъдем намразени, кога няма да бъдем? Когато се стараеме на всяка манджа да бъдем миродия. С тия и с ония, и с той, и с антихристи, богохулници и там, когато хулат, ние да се посмиваме. Ето, виждате, повтарям го това за ония родители да знаят. Нали? Оригинала не е така, но в тази брошура, която масово се пуска сега и учителите задължават учениците да си купат Хитър Петър и Настрани и Хоржа. И там в тая брошура са мъкнати гнусни, мръсни клевети по адрес на майката на Исус и на самия Исус. Децата в първо отделение. И когато казвам на Панчо, и свърли тая книга, не знам къде е. Не знам къде е.
Абе, Панчо, ако в дома ти има една пепелянка и знае, че има пепелянка, ще я намериш. Ама не, тук става въпрос за една книжка. Ама нема една книжка, бе, това вкарва детето ти под проклятие, бе, човек. Запомнете го, родители, чуйте ме по целия свят. Тия нечестивци са вмъкнали тази мръсотия в тази книга, по адрес на майката на Исус и на Исус Христос. Вътре в книгата, която децата е чето. И утре Господ ще каже ми, брат Христо, извинявай, ама да се молим и Бог да ги благослови. Ама няма да ги благослови. Анатема за такива антихристи. Виновни са да вкарат децата на България под проклятие. Да вкарат децата под анатема и под проклятие. И се моля за тях Бог да ги благослови. Как да ги благослови такива нечестивци? Намразен от света, но победител над Сатана, света и греха. Победител. Как? Чрез кръвта на Спасителя и силата на своето свидетелство. Силата на своето свидетелство. Трябва да се научим да свидетелстваме, защото виждаме, ние молиме се, ама нема ли резултати, бе? Защо не свидетелствате? Ами срам ни е, ама кво ви е срам? Срама е от дявола, запомнете, срама е от дявола. Господ те е царил, молили сме се. Минават години, срещаме някой там, аз идвах на болина, вие се молихте и Бог ме е цари. И добре, де, ама що не дойде да кажеш, бе, човек? Що не дойде да ни насърчиш? С твоето свидетелство ти побеждаваш Сатана и му казваш, Бог ме изцери. Болен бе, Господ ме изцери. И по този начин съсипаш делата на дявола. С силата на своето свидетелство. Освен това, всеки един християнин, който е син или дъщеря на Бога, трябва да има лично свидетелство. Лично, че са му простени греховете. Има много хора, аз не знам дали са ми простени грехове. Еми, моли се Бог да ти даде уверено. И ще ти даде уверено. И ние се молехме и брат Димчо, де да знам, простени ли са ми греховете. И аз чувам, на Нора, на Димчо и твоите грехове са простени. Кажи, ей, слава на Бога. И той сега се радва, слава на Бога. Простени са, защото си отишъл при Бога и си казал, милост Господи, и Той те е простил. Нали за това е дошъл? Нали за това дойде? Защо дойде Исус? Да ни бие ли? Да ни наказва? За това ли дойде? Защо дойде Исус от небето? За да плати цената за моите и за твоите. За това дойде. За това го биха, за това го разпънаха, за това го унижаваха в една такава унизителна смърт, за да ни освободи. Самият човек трябва да има свидетелство, че е новороден, че е воден от Святия Дух и че е усиновен от Бога. Трябва да има това свидетелство, да знае, да е наясно. Не хората да му говорят, а той да е наясно. И тук има една хитрост, едно произволно смирение, нека ми се сърдат, но това се проповядва в православните църкви. Съхън не казвай, че си новороден. Съхън не казвай, че си син Божий чадо. Съхън, смирявай се. Съхън не казвай. Защо? Защо да не казвам? Защо да не казвам? Ами защото ще се възгордееш и тогава ще те хване дух на... как се казваш това дух? На прелест. Дух на прелест, че си Божий чадо. Еми, тук апостол Павел казва, че сме Божи чадо. Ами апостол Павел беше ли хванат от дух на прелест? Ама ти за апостол Павел ли се мислиш, бе? Ама не съм апостол Павел, ама той казва за мен и за него и за вас. Че всички водени от Святия Дух са синове и дъщери Божи. Те са синове и дъщери Божи. Сакън, пази се от прелест. Еми да се пазим, ама Господ свидетелства в живота ни. Дойде Иван Томасян дома. Господ ми казва, ще ти предложи 50 лева, не ги пипай. Томасян е бил агент на Държавна сигурност и на Секуритате. Затова е на това да рече. Иване, да се молим. Поленичи Иване вика, ти ли бе, ти ли ще ме гониш бе, тия дето са от тебе, са от нашите.
И аз казвам се, аз ще ти кажа кои са нашите и кои са вашите. Нашите са Отец, Син и Святия Дух. Това са нашите. И му казвам, в името на моя небесен Отец той. А, не ме гони, моля ти се, ако ме изгониш, прати ме в пастир Иванов. Не мога да те пратя там, защото той е християнин. Беше християнин, обаче всичко загуби, стана предател, беше цар, беше спечелил царство, но го загуби, защото стана предател. Прати ме там, там мога да влеза. Млъкни и излез. Идва след освобождаването си Иван дома и казва, носи ми там едно цвете, много ме мъчи една мисъл и не мога да разбера. Извинявай, ама трябва да те попитам. Питай бе, Иване, ама ти син Божий ли си? Ами да. Е как така? Е, само Исус е син Божий. И всички ония, които го приемат. Които са осиновени, а Исус е първороден между много братя. Първороден между много братя. Ами Иване, ти молиш ли се с молитвата Отче наш? Моля се. И я почни да се молиш. Отче наш, стой. Кой е това Отче наш? Еми Бог. И защо го наричаш Отец? Нали не си син? Нали не си син на Бога? Каква прелест бе, братя? Каква прелест? Да не мога да нареча моя небесен Отец, да го нареча татко. Еми така е, баща ми е, татко ми е. Татко ми, аз съм син на Бога. Такъв съм. И той ни е оправдал. И кога сега, кой ще ни осъжда? Кой? Кой ще ни съди? Той е който... Първо, кой ще ни обвини? Кой ще обвини Божиите избранници? Кой ще обвини? Бог ги оправдава. Айде, има ли някой? Представете си, че някой от вас го съдят в съдебната палата, застава пред Божия престол и Бог казва, оправдан. Некой има ли нещо против Мария? Има ли някой против? Кой ще смее да се обади? Кой? Ангел, херовим, серафим, човек? А Бог казва, оправдал съм я. Айде, осъдете. И кой ще я осъди? Той е който умря заради мене и заради нея. Той ли ще я съди? Защо ще я съди, като умрял заради нея и платил цената, за да я купи? Нема да я осъди. Това е положение. Той умря, а и възкръсна за нашите оправдани, а и седи от дясно на Бога и ходатайства за нас. Ходатайства. Той е такъв. Ето той е, Петър Велев, изповяда, когато баща му му каза, избирай ли мене Исус Христос? И аз му казах, избирам Исус. Първо, Исус ли ще бъде на първо место и аз на второ, или аз ще бъда на първо место, Исус на второ? Първо ще бъде Исус, татко, и второ, аз те обичам. Откажи се от моя род. А, няма да се откажа от този род. Той е много голем род. Ти имаш шестима братя и три сестри, а па дядо ми са били 12 деца. И това целият род, аз искам да се спаси. И няма да се откажа, ще се моля за тех. Докато съм жив. Докато съм жив, се моля за тех. Тогава той не е разбирал баща ми. И по същия начин и тая сестра от банка. На първо место мъжа ми и на трето Бог. Няма на трето Бог. На първо Бог. Ще бъдем изпитани. Разберете го. Ако сме синове, ще кажем първо моя небесен Отец. После моя земен Отец. После. Тоест трябва да предпочитаме, да пренебрегнем роднини, близки, приятели пред нашия небесен Отец. Кой ще осъжда? Той ли? Който ходатайства? Ама няма да ни осъди, бе, не бойте се, бе. Защото много хора си, ето сега, Исус ме мрази, Йонка. Бе, как ще те мрази, бе, Йонка? Бе? Исус се обрал за твоите грехове и ще те мрази. Мъчени заради тебе, заковали се го на кръста заради тебе и той ще те мрази. Лъжите, дявола те лъже. Лъжите дявола. И тоя дявол и говори, че Исус я мрази. Исус я мрази,
и ще я прати в ада. Исус иска да напълни небето с спасени души. Дявола иска да напълни ада. Дявола иска да напълни ада. Той ще те прати в ада, когато изпълняваш волята на дявола. Тогава ще отидеш в ада, защото като се отделиш от Бога на сила, Той няма да те вкара в небето. И след това апостол Павел започва да изброява и прави един дълъг списък, кой може да ни отлъчи от Божията любов. Кой? Скръп ли? Скърби. Затова Исус каза, през много скърби ще влезете в небесното царство. Това е нещо. Притеснение ли? Ще има и притеснение. Затова, че си християнин, ще има подигравки. Гонение ли? Ще има и гонение. Ама няма да ни отлъчи. Глад ли? Еми глада е, малко ще попостим и това е положението. Християнина може да пости, може да яде, може да гладува. Голотия ли? Няма страшно и от голотията. Опасност ли от опасности или от меч ли? Меча какво представлява? Ще ти отрежа главата, режия. И когато четем житията на светиите, ние виждаме, че тия хора са държали здраво за вярата и са знаели, че тук тия страдания, земни, каквито и да са, нищо не представляват. Нищо не представляват през оная слава. Има два случаи. Един е в, ако не се, в Ирландия, а другия е в Египет, когато монаси са дошли в техните чили, представили се за братя, жени, които след като са влезнали в килиите, са се съвлекли голи, за да съвлъзнат монасите. Единия в Александрия казал, малко работа има, чакай тук в килията, ще дойде след малко. И наклал един огън пред килията и влезнал в огъня. И тя като видяла, спри, стой! Какво прави? Ако гора тук, ще гора половин час и ще си замина. Ама ако легна с тебе, ще гора цяла вечност. И аз предпочитам да изгора, отколкото да лежа с теб. Другия случай по същия начин, мисля, че Свети Патрик се казва. Отива там един монахуш, а той е жена. Влиза при него и се съвлича гол. И той каза, един момент, и чакаме тук. Взима брадвата, удра си ръката, палеца и си отсича палеца с брадва. Бам! Какво правиш? Ако те пипна, може да отида в пада. А сега ръката много ме боли, няма да как да те пипна. Затова обличи се да наистиниш, айде вън. Тия страдания тук на тази земя са нищо, нищо в сравнение с славата, която ще се открие там горе на небето. Което ще се открие. Така че тия страдания, меч ли, какво ли, няма. И по-натам продължава, за както е писано, заради тебе весь ден ни умъртвяват. Мисля, че псалмите го говоря за този цар Давид. Смятат ни като овци за клане. Така ни смятат. Мислят си. Ние сега ще ги изколиме, християни. Ще ги унищожиме. Ще ги унищожиме, ама не се унищожава лесно. Не се гаси той, що не гасне. Но във всичко това поддържаме преголяма победа чрез оногова, който ни възлюби. Чрез оногова, който ни възлюби. Той ни ръководи. Той ни помаза. Той ни употребява. Казвам ви, когато вече братята Количи беха в затвора, ме ми извикаха Рубен Николов, майор от Държавна сигурност. Беше ме страх. На вратата обаче се помоли. Господи, ти си писал тая книга. Когато ви изкарат пред управници, началници и царе, не мислете какво ще говори. Не мислете, защото същия дух, Святия дух ще ви каже какво да говори. Влизам вътре. Вие ли сте Петрове? Да, заповядай. Двама следователи. Сядам на стола и ето казва ми, страха ми беше докато седнах на стола. В същия миг се почувства като че ли аз съм началник на Държавна сигурност. И те ме питат,
Имаш ли нещо против народната власт? Разбира се, че имам. Какво? Ти си против народната власт? Не съм против народната, но имам нещо против. Какво? Ами българският народ, на когото е тая народна власт, има нужда от Библии, а вие не сте му осигурили Библии. Това бе, ти лутници бе, какво искаш бе? Да заповядаме да се напечатат 8 милиона Библии и ние комунистите такава агитация да разбихрим, че всички българи да станат християни. А, викам, това ако направите, цена няма да имат. А те продължават да гърмат, да се карат, да викат. Аз имам мир и спокойствие. Те крещат, аз имам мир. Защо? Защото Святия Дух. И казвам, добре бе, началници, вие какво имате против Библията? В Библията пише, не кради, не лъжи, не убивай, не прелюбодействай, не пожелавай. Вие за обратното ли сте? Не сме за обратното. И тогава, е да, ама там пише за червения звяр. А, като пише за червения звяр, аз не го знам кой е червения звяр. Нито па вие го знаете кой. Ама вие си мислите, червения звяр е партията. Не е червения звяр. Червения звяр е личност, който те първо има да дойде. Това е духа на Антихриста. Това е духа на Антихриста. И така започнаха атаките, че бъдете гонени. И какво става си? Слушай какво ще ти кажа, Румен. Приготвил съм ти 7 години затвор. А тогава като каза, и ние сме, нямаме нищо против, викам така ли, нямате ли нищо против? А къде са братята Куличеви? В затвора. А защо са в затвора? Ами защото развиват трескава религиозна пропаганда. Трескава. И чакай, нали, вие казвате, че има свобода на религията, па те са там, защото развиват трескава религиозна пропаганда. На тебе съм ти приготвил 7 години затвор. Какво ми е провинението? Антидържавна дейност. Каква антидържавна дейност? Ти си шпионин англо-американски, ти си шпионин на американците и англичани. Съжалявам, викам, но не познавам нито един американец и нито един англичанин. Ха, колко лесно ще те запознаеме с некои американец и ще те пратим в затвора. А преди малко ми говори, че имам магиосническа дарба и наказвам всичките си врагове. А той застава срещу мене като мой враг да ме прати в затвора. И пристига брат Томи и носи един вестник, разтваряме го и четем. Майор Риман Николов е осъден на 5 години затвор за дейност против държава. Кой го прави това? Аз си го направих. Магиосник ли съм? Какъв съм? Той, който ни е усиновил, той се грижи за вас и за мен. Той удра шамари на тия, които посегат на християните. Удра шамари и то много жестоки шамари. На времето казвам, бръщам се назад да чуят, защото пак са се активирали. В малкия салон сме на Първа евангелска църква и аз сънувам, че започва гонение против християните в град Михайлов град или сега Монтана, са се събрали представители на партията, представители на активните борци против фашизма и какво беща, комунизма, ще е така и социализма, а против фашизма и капитализма, а представители на Отечествено-фронтовската организация, представители на Комсомола и са решили християнството в България да бъде унищожено. И затова са осъдили на смърт всички активни християни, като ще ги ликвидират, с лъчево оръжие и с изотопи ще ги нахранят и ще ги ликвидират. И тогава на мен ми се казва, кажи на твоето събрание, че Господ ще натрупа радиацията на главите им и на главите на техното потомство. Говоря това, което съм го казал в Първа евангелска църква. И тогава сънувах,
че 3-4 души напуснаха събранието, избягаха облечени в черни дрехи и отидаха срещу НДК-то и влезнаха там в една някаква сграда. На другия ден вече наяве отивам там, за да видя каква е тая сграда и там пише на вратата: клуб на активните борци против фашизма и капитализъм. Имали сме си наши представители. И естествено след тая декларация, тя беше 83-та година, през април, мина една година преди един месец, отново ми беше казано през март 84-та година отново да повторя това предупреждение. Спрете да облъчвате и да избивате активните християни. Така убит Фоти Янев. Така Господ ми откри, че Фоти Янев, проповедник в Бачо Киро, е ликвидиран с лъчево оръжие. Защото ще натрупам радиацията на главите ви, на главите на вашето потомство. И точно след един месец, на 24-ти, аз съм си записал, на 24-ти март съм го, на 24-ти гръмна Чернобил. Дойде ли радиацията? Дойде. И тук дойде радиацията на 1 май, ме среща една там сестра и казва: брат Петре, отец Николай имал видение за тебе, че ти ще катастрофираш и ще изживее страшни мъки и страшни страдания. И аз си отговорих: сестро, няма да катастрофира. Защо? Защото страшните мъки и страшните страдания ги изживя моя Господ Исус на кръста. Тая жена се прибира вкъщи, пада и умира на хора. Идва един пророк от Божия църква. Айде да го кажа. Сестра ми каза да изпоменава имена. Ама да ви го кажа кой? Цвятко Джонго. И ми казва: теб Господ ще те убие чрез автомобилна катастрофа. По същия начин ще умреш като Бранхам. Само след това беше на май месец, там некъде, началото на май. На 15 май господа убийците ми инцинираха автомобилна катастрофа на входа пред моя блок. Обаче Святия Дух ми каза: колата, която стои на средата на улицата, чака теб, за да те убие. Внимавай! Това са думи на Святия Дух. Тръгвам по улицата. Колата беше на средата на улицата, изведнъж се подигна. Тя е била работела и е била на амбриажа. Подигна се и полетя срещу мен. А аз търча срещу нея. Защото знам какво става. И когато наближи на няколко метра, скочих настрани и тя пропуча против мен. По край мен. Втори опит на кръстовището на Самуил и... За съжаление, там ми изпрати един пастир, Господ да го помилва, аз му прощавам и Бог да му прости. И Константин Величков. Забелязах, че една кола ме следи. И аз обикалям едно кварталче от 4 страни. Вижте какво става. Тая кола върви по мен и аз вървам. Обикалям по тая улица, после по тая, после по тая и пак по тая, и тя пак по тая, и пак по тая, и пак по мене. Кой е това? Следи ли ме? Следи ме. И застанах там до един стоп и тая кола директно срещу мене лети срещу тротуара, обаче аз съм за стоп. И отвътре се чуват викове: стълба, стълба! И той зави така, щеше да се наклони, да се удари стълба и зацепи по Симеон. Какво беше това? Отказаха се. Защо? Защо се отказахте, господа? Защото дойде Чернобил. Защото Господ не се шегува, той не е човек като мене, да каже. В същото време са решили в целия социалистически свят, християнството им пречело да бъде ликвидирано. Как ще го ликвидирате, бе? По какъв начин? Но то не се ликвидира, бе, хора. Не можете. Защо? Ма защото Исус е жив.
Защото Господ е жив. И ето тук апостола каза, глад ли, голотия ли, гонели ли, какво, по какъв начин ще ликвидирате християнството? Спрете, няма да може да го ликвидирате. Сега ще унищожиме християните в Сирия и в Ирак, там и в Ирак е имало 3 милиона християни. Останали са само 300 хиляди, защото другите някои са се покръстили и са оплашили. Ама тия 300 хиляди са истински. И те ще устоят. И те ще светят горе в небето, а тия дето ги гонат, свет ще им се завият. Тия дето ги избиват и ги гонат. Така че не дейте се настройва към иракчани или към сирийци, защото пардон, в Сирия беха повече, няколко милиони и там. Защото няма да могат да унищожат нито в Сирия, нито в Ирак, нито в Египет, нито в България. Не може да се унищожи това, което не може да бъде унищожено. Не се гаси това, що не гасне. Веднъж на един Великден бех там пред Света неделя и един майор, военен, ходи от бабичка на бабичка, духа свещи. И аз се спрех до него и другаро майор, не се гаси той, що не гасне. Гаси се, ето виж, гаси се. Обаче те си запалят от други хора свещи. Ебе не се гаси, ето виде, че те си заминаха пак. Не се гаси той, що не гасне, господа, атеисти, антихристи. Не може да ни отлъчи нищо от Христовата любов, защото той много ни обича. Той е дал себе си, дал е живота си, дал е здравето си, дал е славата си и се е подложил на това унижение, за да може да ни избави и да ни... И ако ви лъже дявола, Бог те е отвърнал, Бог те е намразил, не е верно. Бог не те мрази. Мразите Сатана. Той те мрази. Защото съм уверен, че ни смърт, ни живот, ни ангели, ни власти, нито сили, ни настояще, нито бъдеще, ни височина, ни дълбочина, нито друга някоя това ще може да ни отлъчи от любовта Божия в Христа Исуса, нашия Господ. Не може да ни отлъчи. Затова не се напъвайте, господа сатанисти, магиосници, окултисти, не се напъвайте. Празнувайте си вие там празника на мъртвите. Исус казва, оставете мъртвите да се занимават със своите мъртвци. Християни, оставете ги да се занимават своите мъртвци. По целия свят е пълно с подвижни ковчези. И сега си направили коли във форма на ковчег. И какво демонстрират, че те са мъртвци? Да. Те говорят за себе си, че са мъртвци. И искат да ходят в ковчези. И искат да пътуват в ковчези. Мъртвци, духовни мъртвци. Това е заповедта на Исус. Не се занимавайте, оставете ги мъртвите да се занимават с своите мъртвци. Вие вървете след мен. Вие сте живите. Не само тук живите, вечно живите. Съгласен съм с сестра Цола, която се обади от Руси и казва, не говорете, че християнин е умрял. Християнин не умира. Християнина преминава. Преминава от едно състояние в друго състояние. Това става с християните. И така, имате ли въпроси към прочетеното слово? Защото има едни мъчни въпроси, които той предозна, тех и призова, тех и оправда и тех и прослави. И сега ние очакваме прославянето на нашите тела. Всичко останало се е изпълнено. Бог ни е призовал. Първо той е предознал, че ние ще повярваме. Поканил ни е, ние сме се отзовали на поканата, оправдал ни е и очаква какво? Прославяне. Очакваме прославяне. Това прославяне, което ще се открие пред цялата Вселена. Извикват брат Панчо и Бог го показва на всички херовими, ангели, власти, сили и казва, той е мой син. Той е усиновен от Бог. И вие, бе, Панчо, е да, Панчо е усиновен от Бог. Брат Пламен, застава брат Пламен, и аз съм се свил там оплашен,
той е, не бой се. Ето, ти повярва в мен. Ти изповяда при голямо събрание. Ти търсиш моята сила и моята благодат. Сега плес в радостта на Господара си. Това очакваме. Това очакваме да се случи. И то непременно ще се случи, защото щом другите са се случили, щом Бог ни е предузнал, след ни е поканил, ни е оправдал, то ще се случи и прославя. То ще стане, то ще се случи. Не може да не се случи. Освен ако някой последния си момент от живота каже, отричам се от Бога, похули Бога, отрече се от Господ Исус, тогава той казва. Ако някой се засрами да изповяда името ми пред това извратен свят, и аз ще се засрама да изповядам името. Т.е. няма да ни защити пред съда. Брат Христо, имаш ли въпрос? Имаш ли. Няма начин да нямаш въпрос. В първото послание на Светия апостол Йоан, първо послание Йоанново. Първото послание на Йоан. Да, втора глава. Първото послание, втора глава. Да, да, сега ще кажа стиха. Така. Аз ще го прочета. 12 стих пише така. Пиша вас, дечица, защото ви се простиха греховете заради неговото име. Пиша за, на вас, бащи, защото познавате този, който от начало. Пиша вас, младежи, защото поведихте лукавия. Писах вас, дечица, защото познавате отца. Писах на вас, бащи, защото познавате този, който от начало. Писах на вас, младежи, защото сте силни и Божието Слово пребъдва във вас и победихте лукавия. Връзката, понеже тук в посланието на апостол Павел към римляните, той говори само за синове Божи, а тук говори в три степени. Това е, показва израстването на новородения християн или нещо друго? О, не, това са бащи. Но може и така да се приеме, пиша вам чеда, защото ви се простиха греховете. Може, това са чеда, които са първите християни, духовни деца, които са бебетата в вярата, за които апостол Петър говори, ламтете за духовното мляко, за да израснете. И така също и за бащи на вярата, които сега тук има някои залитат по тия бащи на вярата и всеки иска да се прави на баща на вярата. И мен са ми питали, кой е твоя духовен баща? Викам Бог. Е как така Бог? Чрез кого повярва? Чрез Святия Дух. Как така чрез Святия Дух? Така, повярвал съм чрез Святия Дух. Кой ти благовества? Много ми благовества. Много. Тук, ако седна да ви изреждам, един отец Козма в този манастир там, какъв беше, в Врачански манастир, за първ път го видях, той ми направи най-силно впечатление. 54-та година. Потрошили прозорците на манастирчето, на църквата и керамидите, и той ги гледал ти. И това са мои колеги, на които аз бех бригадир тогава. Не бех тогава с тех, а те пияни, напили се там. И като свършили всичко, той им казал, момчета, утре е празник, заповядайте ми на гости, кана ви на печено агне. И те дойдоха сутринта, станаха, викат да ходим. Пришъл ми, покали отивам. Отидахме там, той натрупал керамидите и стъклата на една кучинка и те е там. Погледи им там. И мина там службата, оказа се, че един от нашите работници, Лос Панчос, не му знам името, така му вика на прекор, е бил в чуждестранния легион и бил и певец в някаква църква, той пощапа да пее там на клира. И като седнахме около трапезата, наистина бехме поканени на печено агне, сготвено с макарони. Тогава за първ път съм ял печено агне с макарони, но там беше така. И те ядат и гледат там купчината. И той ги потупва по рамената и вика, това ли ви притеснява?
Момчета, аз съм лош човек и ви прощавам. Аз ви прощавам за тая глупост, която направих, защото бехте пияни. А Бог ли няма да ви прости, който е любов и милост? Бог ви прощава. И те се спуснаха, целуват му, прощава и ние вчера бехме пияни, ние това. И аз тогава за първ път се замисли. Кой човек, ако му чупиш стъклата, прозорци, ще покани утре на печено агне. И отидах на Зърчето и там проповядваше един пастир и говореше против православие. И аз казвам на Христо Власев, абе, къде живее този човек? Защо бе? Ще да му пърла един камък да му чупа прозореца, да го видя дали ще ме покани на печено агне. А вика, не си създава и неприятности, бе, ще извика, милицията те арестуват, вика. А нали говори, че те са по-лоши от него. Той ми направи първото впечатление. Втори ми е говорил в Бърно, Тонди, един младеж. Заповяда днеска 9 септември да се чукнем за здравето на дружбата между моравския и българския народ, защото светите седмочистеници, учениците на Кирил и Методий дойдоха от Моравия, донесеха азбуката, там имаше в Бърно голяма изложба за Кирил и Методий по това време, а тук нямаше такава изложба в България. Ние казваме, Кирил и Методий са наши, а ония ги празнуват там, в Бърно. А не мога, аз не пия. Защо не пиеш? Такива ми са убежденията. Вите са убеждени, аз съм християнин. Епа и ние всички викаме, епа и ние сме християни. Ама какви християни сме ние? Ви християни сме били. Ама защо не пиеш бе човек? Защото като бех в казармата, моята приятелка, моята годеница е изживяла нещо, което се случва на много малко хора. На разпет и петък на ръцете, на краката и на гърдите се появяват рани и кърват. Кръв тече от раните. В неделя раните зарастват. Няма. И аз го видях с очите си. Моята приятелка е християнка. И тая жена е католичка. И те са заблудени католиците. И викам, аз не го повярвах това. Аре бе, как се еват рани, па после ще зарастват. Това са фантасмагори. Нещо си сънувал бе човек, това не може да бъде. Но като идвам в България, имаше едно списание БТА Паралели. Взимам това списание и почвам да чета. 200 души има в света, на които на разпет и петък им се появяват рани на ръцете, краката и гърдите. И сега тия пък го обясняват атеисти. От силното желание да приличат на Исус Христос, изпадат в екстаз и се получават раните. И сега казвам, повярвам го, благодаря ви господа атеисти, обаче обяснението не го вярвам. Абе, атеисти, вие знаете ли какво да изпаднеш в екстаз? Изпадаш в екстаз, оп, раните се получават. И като почна да ви ги говоря един след друг, сигурно са 20 души са ми свидетелства. И аз да кажа, един човек ми сега, аз съм негово дело. Негово дело, както тая здравка кръстева вика, ти трябва да имаш ученици. Викам, аз не мога да имам ученици, защото имам много учители. Имам един куп учители, какви ученици? И така, ние можем да благодариме на тия хора от сърдечно, да се молиме за тях. И после научих други истории там за този свещеник. Той е монах, да не е свещеник, че на 9 септември се гони да го убият, обаче кой ги нарежда тия рал? Аз го вярвам това, защото аз съм свидетел на такива неща, както се случи в Израел, търса Антония, цел ден я търсим, аз отивам право при нея и каза, търса еди коя си улица, кой номер еди кой си, кого търсиш Антония Михелин, аз съм Антония. Кой ме заведе при нея? По същия начин, той е бил некъде в планината, минават руснаците и той им говори нещо на руски. На руски им проговори и танка спира. Излиза той командира на танка и вика, руснак ли си? Да, руснак съм. Откъде си? От Сибир, от коя област, еди коя си, от коя деревня, от кое село, от еди коя. Ама и аз съм от същото село, бе човек. Аз съм от същото село. Имаш ли проблеми? Имат, врачани ме търсят да ме убият. Давай танка обратно.
закараха ме, вика, пред милицията. Тогава насочи танка срещу милицията, слезна, качи ме в танка, нали, слизаме там, отива там при началника на полицията, милицията. Тогава и каза, той е човек, виждате ли, да го пази. Един от нас ще се върне. Ние сме танков батарон, но един от нас ще се върне. Падне ли коса му от главата му, ще отговаряш ти. Тук е началника на милицията. И ме оставиха на мира. Кой го направи? Бог! Защо? Защото той е монах и Божи син. И Бог се грижи за него. Бог се грижи за него. Така ги пази, така пази дъщерите си. Така вие може да станете да свидетелствате, че Господ ви е защитил и ви е запазил от тия, които са ви предавали, хулели, да косенна да ви говорят или цяла нощ да говоря за примери, когато са опитвали да ви правят номера, внесоха отрова в мазето ви, обаче те не знаят, че това мазе не е мое. Обвиняваме един от пастирите на пет. Ти имаш ракия в мазето си. Нямам никаква ракия, мазето ми е празно. Ама това мазе е на един... Моето мазе, ако се има един мой там съкооператор и се настани там. Вика, ти вземи па моите. И понеже 24-ти номер мазе се води по натурална знак, те го напълнили с реки и с отрова вътре, че аз ще трова населението на България. Не може бе, не може бе, хора. Спрете с тия гносоти и тия мърсоти. Спрете. Сега, сестра, тази весела, весела, тя е по-информирана, казва, има такива системи, че по телефона можат направо да те убият. Говориш по телефона и могат да те ликвидират. Това го има в нашите служби. И тя го знае, понеже е по-близо до служба. Но не го правят, но може и да го направят с теб. А после какво ще стане? Аз ще накажа, чух глас от небето, когато дойде радиацията. Преди радиацията. Виждам, че се намираме на площада, тогава имаше мавзолей, пред мавзолея, и гръмна нещо и почнаха да падат от небето такива тък-тък-тък-тък, като такива, като тирета, които пронизват хората. И се чува радиация. И некои мъж ме извика и каза, ела да отидеме и да се скриеме в Народната банка. И ние отидаме в банка да слизаме надолу, надолу, не, мазета надолу и застанахме пред една железна врата, така украсена врата. Може би има такава, никога не съм ходил там в банката. И вътре се чува глас. Радиацията прониква и тук. И тогава излизам вънка и виждам образа на Апоти Анеп и сестра му Сийка. Ще накажа жителите на София заради смъртта на Апоти Анеп и сестра му Сийка. А Апоти Анеп, както си е вървел по улицата, изведнъж ще е припаднал, облъчен, закарали са го Пирогов и издъхнал. Ще ги накажа. Защо? Защото не е умрял от собствена смърт. Нека тия, които са виновни за смъртта на Апоти Анеп и на брат Апоти Анеп и на сестра му, да се опомнят, защото ще има възмездие. За всичко се плаща. И така, не бойте се, каквото и да ви плащат, каквото и да става, та болести ли, смърт ли, та нощ ли, та меч ли, та ще ви стрелят ли, ще ви песат ли, не бойте се, защото тия страдания нищо не представлява сравнение с оная слава, която ще се открие през вечността. Която ще се открие за вас през вечността. Но трябва да се устои, защото Исус казва, кои ще бъдат спасени? А спасени ще бъдат, които устоят до край. Които устоят до край. А не да се отричат и да се отричат. Добре, така че брат Христов, не мога да кажа, че никой е мой баща във вярата. Баща е моя небесен отец. Много хора са ми, нито майка. Коя е твоята духовна майка, бе? Нямам духовни майки, бе. Моята духовна майка е църквата. Църквата е моята духовна майка. Църквата в истинския смисъл на думата е не Булина Ривада, не Бачокиро, не Конгрешанската, не оная, а църквата Христова, Вселенската църква. Но аз вярвам, че той говори и за децата, защото децата получават,
побеждават лукавия. Има деца, които побеждават лукавия. Кога? Когато изпълняват Божието Слово, когато са послушни на родителите, когато са послушни на учители и тогава побеждават лукавия, когато той ги изкушава и ги лъже. Макар че ние знаем, че децата са безправни, те стават, когато бъдат освободени. По въпроса за осиновяването искам да ви кажа, че след като сме осиновени, никой не може да разтури това осиновяване. Никой. Ни власти, ни сили, ни ангели, ни дяволи, ни сатана. Никой не може да ти разтури осиновяването, ако ти си осиновен. Аз съм осиновен от моята леля. И оспорва това осиновяване, но когато представя едно лище е толкова големо, на което пише Петър Иванов Цветанов, тогава се казва по кръщелно свидетелство, после ме препърлиха на фамилията на баща ми и всичко млъква. Защо? Защото никой не може да оспори осиновяването след смъртта на осиновител. Нашия осиновител Исус Христос е умрял и никой не може да ни оспори осиновяването. Може да говори, може да го спори, може да говори. Вие не сте православни, вие не сте католици, вие не сте конгрешани, вие не сте. Не сме, но сме деца, синове и дъщери, осиновени от Господ Исус Христос. Има ли някой против нещо? Това слово. Добре, ще се молим си. Други въпроси? Брат Христо, аз така го разбирам. И за деца, и за... Защото Бог употребява и деца, употребява и възраст. И царява деца, и царява и възраст. Ние ги четохме, но ако трябва, още един път ще ги прочетем, за да може да не губиме време. Това са от сестра Весела. Аз казвам, ние ще ги четеме. Но предупреждаваме, че човеците, които не вярват, които са... Абе, сестра Ваня, много го наду тоя. Много си екстра, не дей. А, добре ли? Много си хубаво. Абе, ще си спотам, аз с облекът сега става панел. Добре, сега ще се молиме, ще прочетеме бележките. Ние сме задължени да се молиме. А който повярва... Но, преди да се молиме, ако има някой, който да прослави Бога, имате думата, кажи, брат Иван. Една сестра имаше видео, нали? Да, имаше една сестричка тук за чистата проветка и тя наистина остана чиста. Аз благодаря на Господа. Затова това изследване, всичко е точно, слава на Господа. Няма проблеми, няма някакви смущения. Благодаря и на вас, че се молите за мен. Слава на Бога! Абе, какво падат тия бележки? Благославам! Може би Господ иска да ми чете по 10 път. Много обича и му благодаря от цялото си сърце, с цялата си сила. Му благодаря за тази милост, която показа към мен и към дома си, за тези обяснения, които имах. Бог да ви благослови. Върши Бог чудеса и сега. Така. За покаянието на моя син Александър, благодаря. Благодаря на Бога за детето, което ни подари Емил. Слава на Бога! За покаяние на моя син Симеон, Мария. За дете, друга Мария сигурно. За съпруг, Станислава. Станислава, ето тук има хора, па търсят съпруга. Вижда се, съберете сте. За израстване на Димитър в вярата и покаяние на Георги. Амин. За работа на Майкъл Валя.
За покаяние на Станислав и Ана и техните домове, майка им. За покаяние на баща ми Теню и сестра ми Елена. Амин. Да се помолиме за Йонка, прочетахме го. Да се помолиме за... А, това е по-дълго. Брати и сестри, искам да благодаря на Бог, че помогна на сина ми Атанас и го изцери от болката и благодаря, че всички изследвания, които направи, са нормални. Благодаря и за мен, че ми изцери лявата ръка и ми освободи от болката. Слава името на Исус и му благодаря от сърце за неговата милост, любов към нас. Ако има някой друг, който иска да благодари, имате думата. Аз сега ви прекъсвам. А, кажи, сестра Христина. Искам да благодаря на Бога, че тази седмица нямам такива пристъпи, каквито бяха миналата седмица. Както минало? Слава на Бога. Слава на Бога. Брати и сестри в Господа, подкрепете ме молитва за Даниел, който се държи нервно, агресивно, неудържително, неуважително към най-близките си. Бог да му даде съвършено освобождение, изцеление и да промисли за постоянна и подходяща работа. Амин. Брати и сестри, подкрепете ме молитва за моя внук Ради. Няма мир, раздразнителен и не може да спи. Ваша сестра Нина, благодаря ти, Боже. Милост заради Господ да се смири. Обаче, тук ли е сестра Нина? Нема я. Трябва да влезнем в дома на Ради, да видим какво има там, да не ви да е като при Диляна. Да не е като при Диляна. Пълно с и сега. Ради да не празнува тоя Хелоин, празник на Ада. Празник на Ада и на бесовете. Да се молим за Еленка. Проблем с лицевия нерв, който и създава много проблеми. Ана Мария и Христо, да се молим за тия ученици, които са били изгорени от електрическа дъга. Стоян от Италия в депресия. Стоян от Бургас за спасяване на семейството. Христо за вразумяване и спасяване на семейството. Сина на сестра Сашка от Плевен за вразумяване сина й. Господ е който променя сърца и вътрешности. Йонка за развързване и духовно освобождение. Диляна за съвършено освобождаване и целение. Цветанка, коляното Николай, освобождаване от цигари и наркотици. Ради го прочетахме. Лили и целение на краката, за да може да ходи. Норчето, главоболие, температура и кашлица. Марта и Николай, съвършено освобождение. Йордан, равновесието в краката, Димитър Хорожев, шум в ушите и краката, Петър и Мартин, мултиплена склероза, Кристиан апетит, Кристина за мир и освобождение, Николай, Теменушка, Кристина и Емилия. Господ да се смири на тия две момичета, сестри. Кристина и Емилия са с шизофрения и проблемът е много тежък. Майки и баща им едва ми издържат. За Иван, Мария и Тервел, за Йордан, Надежда, Мария, Ивана и Лиляна, за Димчо, Гергана, Димитър, Вана, Красимир, Ваня, Иван, Румяна, Михел и Тодор. И още тук има за четене на такива бележки. Пак ще ги прочетеме. Господ и знае. Господи, спаси крака на съпруга ми Иван, който е в гангрена, Веселка. Йордан не е ли за него? Не, Иван е това. А? Иван,
А, Иван? За Иван, да. Това е за друг човек. Ами тук идва една сестра. А, той идва от тук. Да, тя идва жена, когато може. Брати и сестри, да се молим за сестра Пенка. Оперирана от тумор в мозъка. Дясната ръка е неподвижна и забавен говор. Тя поискала да се молим за нея, за съвършено изцеление, сестра в Господа. Милост Господи, помилвай, освободи ме от наследственото обремененост, от корена на това родово проклятие, разчупи и разруши това родово проклятие и замени го с благословение Йордан. Това е брат Йордан вече, нали? Брати и сестри, да се молим никой от нас и семействата ни да не си премине преждевременно. Амин. Имаме над 20 написани, имам над 20 написани диагнози и до сега. И спомен да не остане от тези неща. Да се молиме Господ да ги премахне тия 20 диагнози. Молете се домът ми да се, децата ми да се върнат към Господа, ваша сестра. Брата и сестри, помолете се да се дипломирам и да ми направят добре цялата горна челюст, да не пострадам от заболекари, както до сега сестра в Господа. Има сестри, които пострадаха наистина от заболекарите. Макар че заболекарите вършат добро, те лекуват зъбите на хората. Моля ви да се помолим за моята Кристина. Правихме кръвни и на сърцето изследвания, показват вреда от големия брой лекар. Вреда е. Не гълтайте големи количества лекар. Особено сами да ги гълтат. Господ да се смири над нея и над нас, сестра Розалия. Проблеми с бъбреците и панкреаса. Молитва за Божия помощ, брат Тодор. Милост, Господи, за брат Тодор. Господи Исусе Христа, е милостта ти да бъде над нас, тъй както се надяваме на Тебе. Тъй като се надяваме на Тебе. Амин. Кроткият език е дърво на живота, а необоздание съкрушава духа. Псалом 15:14. Защото към Тебе, Господи, Господи, са отправени очите ми. В Тебе намерих убежище. Не отхвърли душата ми. Амин. Притчи... Не, Псалом 148. Брати и сестри, синът ми Атанас във вторник е на изследване в болницата. Нека се помолиме за добри изследвания и Бог да го освободи и спаси от болката. Да се помолиме и за Димитър и Божидар. И те имат нужда от Божията милост и изцеление на духа, тялото и душата. Вярвам, че Бог чува молитвите ни и отговаря на всяка ваша сестра. Амин. Така. Има ли други? Това са нуждите. Ако няма, Маре. Искам да те моля една нужда. В Фейсбук се я четам. Те е разпаднащи, където се случи. Те се заканяли Али Муса, точно. Този човек се заканял на християните в България да бъдат изклани. Това е във Фейсбук. Какво християните? Да бъдат изклани. Тоест, като християните да бъдат унищожени. Това, което няма да стане, защото Господ е казал, че хорците нас няма да надеят. Ние сме длъжни да се молим. Те от Пазарджик, където ги съдиха. Муса. Муса. Али Муса.
Бог да погледне техните заплашвания. Един православен свещеник ми разказа по телефона, че е признал да обядва в един ресторант, който се държи от иракчани. И казва, в Ирак останаха малко християни, но тия, които останаха, са истински. Много се съблазниха, много се угънаха, но тия, които останаха християни, и сега, ако отидеш в Ирак и там хората, които си купуват къща някъде, и питат, има ли съседи християни в този квартал? Има. Цената на къщата расте двойно. Така гледат на християните в момента в Ирак. На хора достойни, на хора, които няма да те откраднат, няма да те излъжат, няма да те подведат, а държат на думата си и хората им имат доверие. Без много да приказват. Както е казал някакъв там, кой беше? Свети. Кой беше? Франциск. Непременно трябва всеки ден християните да проповядваме, а понякога може да употребяваме и думи. Значи, разбирайте как да проповядваме. Понякога може да проповядваме, да употребяваме и думи. И тогава тия християни са истински християни. Така че може и тук да мине някаква вирушка, да бъдем изпитани и тия, които останат, ще бъдат истински християни. Да, не може. Той брат Димитър дал разни примери такива. Не, той това не може да го каже. Не може, що? Защото е християнин. Съдята го каже, че той не може да лъжи. Той е християнин, той му има доверие. Добре. За Криси, кажи, брат Плава. За Пламена си. Пламена, да. Пламена. В Фейсбук там, интернет. Италианците са взели решение и 16 и 17 година да бъдат чипирани цяла Италия. 14 и ко? Да им се сложат чипове на италианците от 16 до 17 година. Италианците. Хубаво е да издирваме от Библията какви са предходните условия преди това, какво има още да се случи, да видим и да се молим Бог да ни пази, защото американците за сега са отложили. Ами американците се наслагали на полицаите, доколко знам. За да могат да ги следат къде е полицаите, дали имат връзка с мафиотите. А тези в Италия казват, че като сложат тия чипове на хората, така самотните и болните ще могат лесно да бъдат откривани. Това им е претекстът. При той 2017 трябва да си хора да бъдат тия чипове. Те са много предимствата, като изтекват, а предимствата няма да ти крадат документи, не може да изгуби всичко. Много неща си. Трябва да е доброволно. Ама не е доброволно. Или 6 месеца затвор, или глоба. Е. Голяма глоба или 6 месеца затвор. Не е доброволно. Нека се молим и за тия неща. Еми, ще дойде това време, ето идва. Идва. Който не се поклони на Антихриста, няма да може да купува и продава. Кажи, брат Патрико, сигурно имаш информация по това въпрос. Това техническо средство не е проблем. Проблема ще бъде, когато по наше желание склоним глави пред Антихриста, който го направи. Техническото средство е като паспорта. Къде ще се намира паспорта? Дали ще бъде в чантата или ще бъде на ръката? Няма никакво значение. И ако е на дясната ръка и на чело? Я следя на това. На съседа, че заради тероризма, когато обявят християните като терористи, като фундаменталисти, тогава можете да кажете, че нещата са отишли в много крайна степа. Но технически средства и до сега е имало и те ще се променят. Проблема е в нашата воля. Когато ние се съгласим да служим
Когато някой се съгласи да служи на Антихриста, той ще го направи това не да бъде принуден или някаква друга, а ще сам доброволно, по своя воля. Ще се съгласи и това е писанието. А не по някакви така, чрез някаква измама или чрез някакво друго средство да бъдем принудени или да застанем. Чувал съм, чел съм некъде, че когато приемат, това е тайна, нали това може да е слух, че когато приемат някой в масонската ложа, му казват, че може да изповяда Мохамед, Буда, всекакъв Бог, но трябва да се отрече от Христос. Дали е верно това, не знам. Достатъчно е да се отрече от Христос. А всички други богове, ако ще да им се кланя, да им вярва и така нататък. Така че, когато дойде това време, Антихриста ще иска да се отречем от Христос. Точно това е. Дръжте се за Господ Исус Христос. А сега, ако ми напишат цялата глава, ми я нарисуват с 666 или гърба, или където да ме... Без моята воля няма да имате никаква вина. Никаква вина. Без моята воля. Ако ти сложат чипа, дали ще имаш сила да се противиш? Ама този чип ти го слагат, защо ти го слагат този чип? Трябва да знаеш за какво го слагат. А ви сега, слагат... Влизат. Сега има ресторанти по света, където ти слагат номер на ръката, на дясната ръка. Влизаш, ядеш, пиеш колко си искаш, излизаш и ти изтриват номер. Ама това е подготовка, за да свикнеш ти с това, че тук няма значение. И утре като ти кажа, абе поклони се на Антихриста, бе, какво ти пречи, бе? Един поклон, бе, един поклон. Направи един поклон, че може да влизаш в моловете, да си купуваш, да си продаваш, нямаш проблеми. Ако му се поклониш, губиш. Въпросът е в поклонението. И в това доброволно. Не на сила. Защото ако е на сила, то пред дявола каква претенция ще има, когато на един човек го вържат и му сложат печат. Каква претенция ще има към този човек? Защото си мисля, този чип ще ти влияе вече на мозъка и ще почне да те кара да се кланяш на Антихрист. Няма да стане. Ще стане по желание. Ще стане по желание. Голяма част от хората са се поклонили вече на Антихрист. Те доброволно са приели този печат. Те са го приели този печат. Като са се отрекли от Исус. Като се отричат от Исус. Но това съм имал като откровение и това ви го казвам. Личността Антихрист ще бъде възцарен от франкмасоните. Да го имате предвид. Защото има много християни, които са франкмасони и сега ние сме християни. Кременлив. Помниш го, нали? А, и Кременлив е бил масон. И го избират за пастир в Конгрешанската църква. И когато го избират за пастир, го питат. Абе, ти вярваш ли, че Исус е възкръснал? Нека Димитър, брат Димитър да ви каже. Ами не съм му видял пантофите да вярвам. Така ли? Еми така е. И той е бил пастир в Конгрешанската църква. Така е. Защото аз го знам, познавам го, лично го познавам. Нали? Обаче, какво стана с него? Жена му си замина, дъщеря му си замина, той остана сам и той си замина. Ето му богатството. До къде стигна с тия негови номера. Нема игра в тия работи. Нема игра. Имайте предвид, че има такива организации, които са пионерчетата и какви беха? Чавдарчетата на масонската ложа. И те са тук в България. И когато членувате в тия организация, вие се подготвяте, нали, да се съгласите с възцаряването на Антихрист. Добре, има ли друг някой? Кажи, Панчо. А Бойка дигаше ръка. Ма, нека, Панчо, айде после. Казвам за Пламена да се молим. А искам да питам, не разбрах, брат Тодоров, какво искаше да каже с това, с тези технически средства. Че са само технически средства. Ама ви се, ако мене ми казват, искаш ли да ти напишем тук 666, ще кажа, не искам. Да, ама чипа е техническо средство. Чипа, самия чип е техническо средство. Ще го разгледаме на една проповед, ще изделяме, ще се покриши Библията. Ще го кажем.
да се молим за Божия подкрепа на всички, които водят война с демоничните сили. Амин. Ама ни сили, ни власти няма да ни отделят от Христовата любов. Нали сега учетахме? Нито сили, нито власт. И още нещо за мъдрост на българите, на всички български граждани утрешни. Как да постъпим? Да. Искам обаче да ви кажа това, което съм чул. Съм чул като свидетел. Молиме се за едно момче, което е деминучно обладано. И го питам за това, за онова, викал ли си духове, това прави ли си, онова, не, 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 не. И накрая питам. Абе човек, спомняш ли си кога започнаха тия нападения? Да, спомням. Когато ни внесаха телефон, едно дете ми каза, набери 666 и чакай. Набрах 666 и чаках, нищо не се обади. Но след това започнах да чувам гласове. Той го е потърсил. Друг случай. Играхме като деца на голеница и когато някой настигнеше другия, удърше го по рамото и казва, приеми печата на Антихриста, 666. И другия казва, приех печата на Антихриста, 666. Вижте какви игри играят децата на България. Вижте! И това дете пищи, че го мачкат нощно време и го газат дявол. Приел печата на Антихриста. Не го е приел още, но той е подготовка към приемането на печата на Антихриста. Един гръцки митрополит отива в Гърция и пита на много таксиметрови шофьори, вижда 666 и пита таксиметровите, защо си служил това 600, знаеш ли кой е той? Знам. По-рано не ми вървеше, обаче откакто служих 666, страшно ми върви. Много клиенти, много нещо за богатях. Е, Антихрист ще ти даде да забогатееш. Или ще ти издигне в облаците и ще станеш... Знаете за този много известен, не си спомням, той един човек и знае. Той майче ми е сърдит и не иска да идва, че съм си изключил телефона. Питат го, ти си се прославил толкова много, един от тия рок-звездите, толкова си се прославил, много ли си се трудил? Не съм се трудил много, но моята прослава не е безцена. Аз продадох душата си на Сатана и той ме прослави. Виждате, слава, богатство, хубав живот. И това е. Добре. Моля. Това е. Кажи, Патър. Значи утре продължават изборите. Поради половината общини нямат още кметове да се молим за правилен избор на мъдри управници. А те герби фалшифицират, бе. Те направят готовите трудилки. Какво да очакваме ти? Абе, аз не знам, не разбирам. Обаче в 6 часа изборите бяха до 7, а те в 6 часа казаха резултати. Нисъ чек. Ама има, вика, паралелно преброяване. Брат Тодоре, как става това паралелно преброяване? Значи, да, има паралелно преброяване, отвърнат, дублират избора и взимат данните. Без да се интересува кой гласува по определения начин, взимат данните от някои секции. Извадки са това. А проверяват кой всек, просто... без имената. Бойно гласуване става и вътре и вънде. Е, добре де, ама той продължава избора, а тебе ще ги нареди. Да, това да, 24, да. Оня, 5, оня, 30. Не, не се отправят тази извадка само. А, извадката и от нея. В България има 12 000 примерно секции, а те са успели да вземат 1000 от тях. И благодарение на тази извадка казват някакъв резултат. Дали ще повтори? Е, да, ама много точно познават. Как така го познаха? Освен това, утре е Хелоуин. Молете се да се проводят тия събития в България, защото непрекъснато този празник добива популярност, все по-голяма и по-голяма. Даже даваха един случай, в който хората се возят на механични ковчези, слагат двигатели на ковчезите, и се молят и правят състезания и харчат пари, е нещо страшно.
Ами това, Панчо, демонстрират, че те са духовни мъртвци. Те демонстрират за себе си, че са духовни мъртвци и се движат по луксозни купчети. Това е истината. А това, което Исус казва е: оставете мъртвите да се занимават със своите мъртвци. Не се занимавайте с тях. Не се разправите, те това искат. Да направят впечатление и ние да търчиме, да ги убеждаваме и да кажа: о, какво става, леле! Обаче, ако имате деца, внуци с черепи, с кости, с такива работи, такива дрехи, не ги обличите, вие ги обличате в дух на смърт. Вие ги обличате в дух на смърт и това го правят християнски майки, християнски бащи. Еми, какво то модерно е сега? Какво като е модерно? Вие не разбирате ли, че тази мода идва от дявол? Обличете ги в живот, не ги обличате в тия буклуци. За съжаление, това е вчера, оня ден, по телевизията рекламират различни такива. Еми, то сега е така, то от Шотландия. Еми, купете си, едни са по-скъпи. Има дрехи за такива, които струват по 200 лева. Е, кой купи 200 лева на детето си, е такъв боклук с черепи от тялото. Какво е това? Да върви търговията. Това е. А там некъде Количев казваше, където има търговия, там не може да не има грех. Кажи, Паш. Освен това, в Румъния с нощи е станала голяма трагедия на някакво рок-представление. Огромен пожар, 27 загинали, стотици ранени. А също има и паднал самолет руски с 220 души загинали близо до Кипър в Ларнака. Пътувал е от главно пристанище в Египет за Санкт-Петербург и 20 минути след излитането е паднал и се е разбил. Това ще чуете за такива неща, но не се смущавайте. Такива неща ще станат. Земетресения в Афганистан. Станаха ли 300 души загинали? Ще чуете тия работа, но изправете главите. Това е начало на болки. Това ще дойде. Ето, идват тия скърби. И тия хора са в скърби. Това гонение, това преселение на араби, на иракци, такива сирийци, египтяни. Къде бягат? Защо бягат? Защото са чули, че християните са по-добри. Християните няма да им режат глави. Те знаят, че християните не убиват. Много добре го знаят. Техните вождове им казват, че християните са нечестиви, че са гяури, обаче те знаят, че тук няма да им отрежат главите. Разбира се, с тях ще дойдат и такива терористи, които ще се опитат да настроят българите срещу сирийци, срещу египтяни, срещу иракци. Няма да се настройваме, защото ние знаем, че има египтяни християни, има сирийци християни, иракчани християни, наши брати и сестри, а ние ще се молим и за тях Бог да ги благослови. Добре, някой друг има ли? Кажи. Силно! Не ми говори тук на око. За работа на дъщерята. Е, толкова ли е срамота да кажеш? Да се молиме за работа на дъщеря. И за подходящ другар в живота си. Вижи, че се предлага работа. Е, там, обади се на Бойко. Там предлагат работа за дъщеря. Обади се на Бойко. Тя не е тук. А? Тя не е тук. А тя иска работа в чужбина. Тя не е тук. Да, разбирам. Добре. Добре. За работа, сестра Мария. Ами, искам да благодаря на моя Бог. Отново тая сутрин пак кашлицата ми се повтори, както в миналата събота. Обаче интересно... Като дойде, тук няма. Не явява тея признати. А сутрин така, доста сериозно. И благодаря на Бога. Абе, вие да не сте с Нора от една кашлица. Нора е сега кашлящ ли? Да. Ама сега не, тук в църквата. Да. Пак, карате да кажете.
Ама виж, тя като е влезнала тук и вече няма как. Ама не, не само тук като сгазвам. Аз още от вкъщи сутринца имах това. Като тръгнеш към църквата и край с към. Върнеш се пак по. Не, няма, пак отново към доминалата сърната. И освен това сърдечни ми пути. Вече е студено. От 88, благодаря на Господа, 71. Ааа, падна, това. Добре, пулс. Добре, за сърцето. Ами да се изправим, защото времето е. Господи, благодарим и Ти, Исусе, виждаме, че стават събития по целия свят. Земята се тресе. Ние Те молим, Господи, да опазиш вярата ни, да ни помогнеш да опазим вярата до край. Ние Ти благодарим, че Ти напусна небето, дойде на тая земя, роди се от Святия Дух, роди се в обора, в пещерата, в най-скромна обстановка, за да покажеш на скромните, че ги привличаш, че ги обичаш, че ги искаш да ги направиш синове и дъщери Божии. Ние Ти благодариме, че си ни призовал. Ние Ти благодариме, Господи, че когато ние Ти откликнахме, ако тръгнахме една крачка към Теб, Ти се затича към нас, за да ни прегърнеш, да ни простиш греховете, да ни измиеш Твоята кръг, да ни очистиш от всяка неправда, да ни цериш от всяка болест, да ни утешиш. Благодариме Ти, Господи, че си ни пазил. Имаме свидетелства, които можем да говорим цели дни и нощи, но има и такива, които ние не ги знаем. Когато Ти си ни опазил, когато дявола ни е скалъпил некво премеждие, а Ти си го осветил и го, си го премахнал. Когато си заставал срещу бесовете и си ги връщал назад и си ги смъврял, Господи, ние знаеме, опитали сме Те, знаеме в кого сме повярвали. Знаеме, че вярваме в един реален, истински, силен, могъщ, всемогъщ, велик Бог. Слава да бъде на името Ти. Халилуя! Халилуя! Слава Тебе, Господи! Слава да бъде на името Ти. Наистина си всемогъщ, Господи, и ни пазиш, и ни помагаш, и ни царяваш. И имаме тая надежда, че в крайна сметка ще бъдем разкрити като синове и дъщери Божии. Амин. Когато дойдеш и когато ни промениш в миг на око. Амин. И приемеме това прославено естество. Господи, помогни ни нито за миг да не се колебаеме, че това ще стане. Амин. Защото това, което досега е станало, Ти си ни предузнал, Ти си ни призвал, Ти си ни оправдал, Ти ще ни прославиш. Слава да бъде на името Ти. Халилуя! Халилуя! Слава да бъде на името Ти. Господи, наистина земните страдания и смущения и гонения нищо не струват пред това, което си приготвил за ония, които Те обичат, Исусе, които Те обичат, всемогъщи Боже, а Ти знаеш, че ние тук събраните на това место Те обичаме, Господи. Халилуя! Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Благодарим и Ти за тия преголеми обещания. И ние сме уверени и сме сигурни, че и това ще се изпълни. И чакаме с надежда. Благослови ни, помилвай ни, очисти ни от всеки грах, неправда и беззаконие. Очисти ни от всеки страх, от всякакво роптание и негодование. Очисти ни от всяко съмнение, Господи. Молим и Те, очисти духовете ни и душите ни и цари телата ни. Молим и Те, души святи, със силата на изцелението сега. В името на Господ Исус Христос, изцелявай! Изцелявай, Господи, и премахвай главоболия. Изцелявай кашници. Изцелявай синузити. Изцелявай и премахвай болки в ушите, в очите. Изцелявай бели дробове. Изцелявай панкреаси.
И цари панкраса на брат Тодор, и цари панкраса, възкреси го Господи. Регенерирай, възкреси панкраса на брат Тодор. И царявай черни дробове, жлъчки, и царявай бъбрици, и царявай генетали, и царявай простати, и царявай кожни заболявания, и царявай кости и стави. Господи, Душе святи, стопявай тумори, стопявай ракови образования. Разпръснете се всички нечестиви. Господи, молим те за този човек Иван, който е болен и крака му има опасно да му отрежат крака. Прости греховете му, очисти го от всяка неправда, застъпи се за него Исусе, помилвай го, върни го от смърт в живот. Молим те за брат Йордан, и цари краката му, и цари главата му. Помилвай го, Господи, смили се за всички Твои люде. Молим те сега за домовете ни, за роднините ни, за близките ни. Господи, изцели ги и помилвай ги. Господи, ето Ти ми показа, че не мога аз да помогна на Йонка. Но въпреки това, ние, това събрание, Те молиме, смили се за Йонка. Помилвай Йонка, Господи, върни от смърт в живот. Ти възкресяваш мъртви, както Отец възкресява когото си иска. И ние Те молим и поискай да им възкресиш Йонка. Господи, също Те молим за Николай, за Цецка и цари колената, и за Кристина и цария, за всички тия, които ние прочетахме. Помилвай ги, Господи, и смили се за тях. Преди да ги напишат тия сестри и братя, Ти ги знаеш. Защото си без десъж. И затова Те молим, намери ги там, където са по болничните легла, по домовете. Сега, когато ние се молим, докосни ги. Ето сестра Марта вчера ми каза, когато се молите за мене и за Николай, аз усещам помазание и присъствие. И затова сега Те молим и посети я със сила отгоре. Посети и Николай, Господи, развържи го това дявол, който го мами и го лъже. Господи, смири се за демонично натоварените, измъчваните. Молим Те за Пламена, тя е далеч от тук, и ти си отблизо и отдалече, и цари и помилвай го. Молим Те за Димитър Короджиев, докосни се до тялото му, докосни се до главата му, докосни се до ушите му и да спре този шум в ушите му. Помилвай го, Господи. Молим Те за Йосиф, който е далече от тук, в Израел. Докосни се до него и цари лявото око, лявата ръка и левия крак и вдигни го на нозете му. Милост за нашите брати и сестри, които са пръснати по целия свят. Наши сънародници. Милост за нашите брати и сестри в град Чикаго. 300 000 българи. Боже, помилвай ги, благослови ги, нека да чуят Словото Ти и да се спасяват българите в Чикаго. Господи, молим Те, има и такъв град София в южната страна на Америка. И там, софиянци, благослови ги, помилвай ги. Молим Те, Господи, за нашите братя в Канада. Молим Те за нашите братя в Латинска Америка и сестри. Молим Те за братята и сестрите в Англия, също казаха, неколко хиляди са в Лондон българи. Господи, пази ги, помагай им, Господи, слава Тебе. Милост за нашите братя в Русия, в Украина, в Чехия, Полша, в Румъния, в Унгария, в Швейцария, в Италия. Господи, благослови тия, които са в Италия. Мнозина са и в Гърция, в Кипър. Моля Те, благослови, Господи, брат Румен и църквата в Кипър. Там има на 5-6 градове има събрания наши брати и сестри. И са за пример, защото турци, роми и българи живеят като братя и са християни и си помагат едни на други. Господи, благослови ги и помилвай ги, слава Тебе. Сега, когато са чули за тази катастрофа в Кипър, да се стреснат, да се опомнят, ако се отклоняват наляво и надясно. Молим Те, Господи, и за нашите брати и сестри в Турция, благослови ги, помилвай ги,
има евангелски църкви в Истанбул, в Анкара, в Измир. Бъди с тях, те живеят потеснение там, но ти им помагай, Господи, да стоят във вярата. Милост за нашите братя, които са преследвани, гонени заради вярата в Китай, в Индия, в Северна Корея. Господи, помагай им, давай им тройна и стократна благодат. Благослови страната ни, благослови народа ни. Господи, помилвай този народ, в утрешния ден ще има избори. Нека достойните да излизат напред, а недостойните, молиме ти да ги разкриваш. Ние ти благодариме, че разкри този мошеник в Русе, който се беше кандидатирал за кмет, а е с няколко присъди. Благодариме ти, Господи, че го разкриха. Господи, ако има такива и в утрешния ден, мошеници, шарлатани, хитреци, разкривай ги, Господи! Изобличавай ги, за да има страх и другите. Защото мощен и силен си да употребиш и власти, и сили, и полиция, и други власти, които да разкриват тия нечестивци. Ако в България идват терористи с такива намерения да взривяват, да убиват убийци, разкривай ги още на границата. Дай мъдрост на граничари, на военни, на полиция, да ги разкрива на време, да ги обезврежда и в България да настане мир, да настане спокойствие, слава да бъде името ти. Благодарим ти, Господи, молим ти и за нашите сънародници, ония мъртъвци, които ще празнуват своя празник Хелоуин. Моля те да ги събудиш, да им говориш на сън тая нощ, да видят кому се кланят, да не заразяват децата си с този дух на смърт. Господи, да се опомнят и да се свестят. Слава да бъде на името ти. А ние ще се покориме на твоя призив. Оставете мъртвите да погребават своите мъртвци. Вие вървете след мене. Вървиме, Господи! След Тебе сме, Господи! Тичаме след Тебе, Господи! Помагай ни да не се отклониме нито наляво, нито надясно, но да вървим в Твоите стъпки. Слава Тебе! Господи, ето Ти ни предупреждаваш и искаш от нас благочестиви дела. И искаш да вършим това, което казваш. Господи, слава да бъде на името Ти! Моля те за всяка нужда, с вдигната ръка или с бележка, представена или тайно, сестрите и братята да са предложили своите нужди. Моля те, Господи, това, което те са казали в сърцата си на тайно, ти им въздай наяве, да радостта им да бъде пълна. Господи, слава Тебе! Молим те, Господи, за съвършено здраве на Твоя народ. Слава да бъде на името Ти! Господи, сега всички заедно желаеме да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син, Отче Святи и Праведни, ни е научил да се молим и като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свято името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во век веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен,
един и същен създател, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Святия Дух и Дева Мария и стана човек и бе раздан за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Святаго Господа животворящия който от Отца изхожда когото се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За дрехите. Брат Димитър. Отче Святи, благодарим Ти, че ме достъп на Твоя благодатен престол. И сега да се молим очи Бани за тези индия, тези дрехи представляват техните тела. Те са обрадени. Ние не знаем причини, но при Тебе е всичко открито. Ние знаем Твоето слово, че няма праведен начин на земята, който да живява и да не се решава. Ние знаем Твоето слово, че Господ Исус Христос умря на Голгофски кръст, понесе не само нашите грехове, но и нашите болести. И Ти казваш, чрез пророкът в неговите рани ние се изцелихме. И тези люди са изцелени в раните на Господ Исус Христос. И затова не ти се мълим очи благи, да действаш със Святия Дух в сърцата им, да възгориш тази вяра, че те са изцелени в раните на Господ Исус Христос. И ти се мълим очи благи, да изпратиш Своето Слово, което мощно Слово е творческо, а ти казваш чрез псалмопевец, изпращаш Словото си, и то ви изцелява. Но ти се молим да изпратиш Твоето Слово върху тези люди и те да бъдат съвършено изцелени. Духови лукави и болести, които причинявате тези страдания, заповедваме ли в името на Господ Исус Христос, напускате телата. Амин. Напускате душите. Амин. Напускате духовете. Амин. Напускате умовете. Амин. И напускате техните домове. Амин. И ги слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. И вие нямате ли трябва да вършате. Отивите там, което Бог определил място за вас. Не се връщате никога. Не връщате никаква друга душа. По името на Отца и Сина и Святия, съвършено драга за слава на Господа. Амин. Амин. Ако има видение, продължи споведаме. Thank you.
Ама имам го дома написан на тефтера, но тук го няма. За брат Фогъл, когато го спомена, има там разни промивни инсталации, там песъци, чакали промиват, нека такъв хубав изведеш така, един такъв хубав изтече нека така жълтеликава кална вода. Изтече. Има някакво запушване, банкера също изтече. Дай Боже всичко да се оправи. И когато се молеше Господ да ни благослови, да ни благославя Господ, да, да се молеше. Нищо не се чува. Дойдоха тези стихове. А Бог е силен да направи несравнимо повече, отколкото ние искаме и мислим, и то за добро, не за зло, да не даде бъдина и надежда. Когато каза да се молиме за родствените, нашите роднини, значи вижда множество едноетажни бели малки къщички с керамидени покриви. Отивам да ви приготвя място, и ако беше, не беше така, щех да ви кажа, в дома на отца ми има много обиталища. Има обиталища за всичките ни роднини. Но ние трябва така да правим, че да ги придобиеме. Да загубиме нещо тук на тая земя, материално ли е, какво ли е, а не да се амбицираме с сестри и братя, да се караме за ниви, за имоти и после да ги загубиме. Заслужава ли? А така да постъпваме, че да ги придобием. Така, за Николай на Марта. Значи виждам един акордионист, който свири с акордиона си. Ами не знам той дали може да свири. Ще го питам, майче е свирил. Да. След това, когато каза, че вървиме след Тебе, Господи, виждаме един свещенослужител, който държи средно голям кръст. Ако вървиме след него, трябва да си носиме кръстовете и мъчнотиите и да не роптаме и да не мрънкаме. Тогава вървиме след него. Искам да благодаря на Бога, че ме пази по пътищата, навсякъде. И от инциденти, и от аварии, пади семейството му. Ми благодаря на Бога за всичко, което е било. Брат Петре, искам да кажа за един сън, който сънувах тази нощ. Някаква група сме, който знам само, че сме познати, по-малко колко това събрание, и сме някъде в такова място в пустинята, че не може да се върнем назад, а трябва да вървим напред. И в този момент пристига някаква жена, като на конлива жена някакво животно, но знам, че тя е съгледвач на разбойниците, които ще ни причакат по пътя през пустинята да ни ограбят, да ни убият. И тогава се чух глас, какъв стреляйте, стреляйте, и някакви имаше двама полицаи, стреляха с някакви оръжия, обаче не можаха да учат, тя избяга. И вече знаем, че напред ние трябва да инфусината, няма как се вършаме, ще ни пресещат тия престъпници. И вървяваме през инфусината, срещаме с тия престъпници, ами тия разбойници, ама интересно, че те демонстрираха това силно едно, ама не ни обраха, не ни убиха. Това беше се. Имаше други подробности, които ги забравих. Еми има между нас и Завел. Тая жена, която е на вяра, яхма от вяра, и Завел. Това е дух на Изавел, която служи на антихристите и се промъква по църквите и не си дава сметка какво ще се случи накрая. Ние не говорим сега за личност, а дух на Изавел, който действа между християните и се старае да се качи на Авона. И тия пастири, които я качват на Авона, те ги хващат дух на Агав, който се смири и се остави Израел да бъде командвана от жена. Затова това е положение.
а тя служи на антихристите. Може да е много добра жена, но не може жена да свещено действа. Не може. Сега той е казал там, и поздравявам за тия думи, Румен Борджев, не мога да си представя такава църква, жена стои на авона и венчава двама мъже. Какво е това? Църква ли? Ми не е църква. Моите уважения към майките, защото дават живот, раждат, гледат, възпитават, но Бог е наредил, не го е наредил Петър Велев и Димитър Куличев, на авона жена тук да не се качва. Това е. В олтара да не влиза. Защо? Не знам. Той знае. Обаче той знае защо. А жените напъват да се качат на да влезат в олтарите, те да действат, те да свещено действат. Не можете да свещено. Дадено ви да бъдете възпитателки, да бъдете благовестителки, да благовествате, защото по-умеете да говорите от нас. По-умеете, дадено ви е по-сладко да говорите, да бъдете благовестители, да привличате душички, да свидетелствате, това не е по-малко. Затова църквата има различни дарби и различни служения, но всеко нещо си има своето, нали, има кой за къде. Добре, брат Димитър, заповядайте. Извинявайте, че така говоря, ама... Като брат Димитър се каче, аз само искам да си спомня за това. Когато Бог, Творецът, създаде жената, и приведе при Адам, той ги определи какво да бъде. Да, помощник, да бъде помощник. Извинявай, брат Димитър, искам само за тия, които не чуха, защо ще се случи така. Изключил съм си телефона. Браво. Защото имах едно видение, не съм. Легнах си, телефона ми е на масата и телефона прави пил, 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 пил и едни светлинки, такива червени сигнали. Това е сигнал за радиация. Такъв сигнал аз съм виждал в Козлодуй, като работех. Когато награя тървите там в Пети енергоблок, идват тия сигнали и всички работници напускат долу реактор. Защото има радиация. И след това се появи една ръка, това видение. Е толкова голема, от лаката до пръстите. Е толкова голема. Ръка хвана GSM-а и го изсвърза. Това ми е причината. От известно време не мога да пазя равновесие. И аз се моля, каква е причината? Това е причината. GSM. Какво се случи пред миналата седмица? Забравих си зарядното на село. И оставих една чертичка, за да евентуално, ако стане нужда, да се обада. Преди това имах същия проблем. Една седмица, никакви телефонни разговори, всичко отлетя и изчезна. Върнах се тук, айде пак почнаха, по половин час, по един час, казах го за пример, Бойка и Марето, още отдолу от дружба, като казах, моля ви се, една минута, две минути разговор, не по един час, те първите спреха и се обаждат, но много късичко. Другите не искат да ме слушат и понеже не искате да ме слушате, наложи се да си отрежа телефоните и да не ме чува. Това е причина. Добре. Брат Петре, сутринта бях подбуден да ти кажа да ти изхвърлиш GSM-а и да заживееш само с стационарен телефон. Ако искаш, вярвай, но наистина е това. Сутринта беше така. Да ти го кажа. Значи Бог е действал. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно тази събота, вече да участваме заедно в нашето поклонение към нашия Бог. Се продължаваме нашите размишления. Втората глава от посланието на апостол Павел към евреите. Се прочита само първите четири стиха. Затова ние сме длъжни да внимаваме повече на това, което сме чули,
да не би да го изгубим някога. Защото ако словото, изговорено чрез ангели, стана твърдо и всяко престъпление и непокорство получи справедлива отплата, то как ще избегнем ние, ако пренебрегнем едно толкова велико спасение, което отначало прогласено от Господа, се потвърди между нас от тие, които бяха го чули, като му свидетелствуват Бог чрез знамения, чудеса, чрез разни велики дела и чрез раздаване Святия Дух по волята си. Амин. Баща Небесен, благодарим Ти за всичката Твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим Ти за Словото, което си ни дал, да се получаваме от Него. Молим, Отче благи, да ни разкриваш Словото си със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш и да го вършим в наш живот, защото ни желаем да вършим Твоята воля. А Твоето Слово, това е Твоята воля. И затова ни Ти се молим, разкривай ни Словото си, давай ни мъдростта на Духа си и през всички дни на нашия живот да изявяваме Твоята благост, Твоята милост и нашия живот да бъде свидетелство, че ние сме преминали от смъртта към живота, че Ти си ни извлекал от тинята на греха и си ни въвел в Твоето царство на светлина, на радост, на мир. Благодарим Ти за всичко. Благослови всеки един от нас според Твоята милост и според Твоята благодат. Всичко това молим заради Господ Исус Христос, комуто да бъде слава во веки. Амин. Апостол продължава вече да дава наставление. И разгледахме в първата глава, той изявява превъзходството на Божия Син над всичкото творение, което е създал чрез своето мощно слово. И сега той ни казва, преди довидването на Божия Син, той е говорил чрез пророците и изявява своето слово. И примамне тук, че това слово, което бе изговорено чрез пророците, изговорено чрез ангели, беше така силно придружавано с действието на Бога и Неговата сила, че всеки един, който се съпротивляваше и не приемаше Словото, отхвърляше го, каза, получава заслужената заплата. Защото ние четем още в Откровение, в Второзаконие, там Бог казва чрез пророка, ако Моисей, ако някой се отнесе с недоверие или пренебрегва или от своето състояние се отнася с небрежение към това, което Бог казва в Словото или приема с недоверие решението, което Бог дава чрез свещеника, той човек казва да се умъртви. И апостол припомня тук, ако това слово, което е изговорено чрез ангели, чрез пророци, преди синът заслужаваше да служи на наказание от всеки един, който го пренебрегваше, и сега казва, а как ние ще пренебрегнем, ако как ще постъпи Бог, ако ние се отнасем с пренебрежение, това, което говорил синът. Ако пророците, които бяха ръководили от Святия Дух, тяхното слово беше
защитаван от Бога и всяко недоверие и пренебрегване последваше наказание, а сега казва Синът говори, как че трябва ние да се отнасяме към това слово, което Синът говори. И той казва, затова сме длъжни, какво да правим? Да внимаваме повече от тези, защото всяко Синът говори, Господ говори. Какво говори Той? В Евангелието от Марк, 1 глава, 15 стих, Бог, Исус казва, Царството Божие наближи. Покайте се и вярвайте в благовестието. Ето тук е това, какво казвате. Защото ако словото изговорено, че сангри стана твърдо и всяко престъпление и непокорство получи справедливо отплата, то как ще избегнем ние, ако пренебрегнем едно толкова велико спасение, което ни се предлага от Бога? Защо го казва велико? Замислили ли си вие? Защо е велико това спасение? Защото е предложено от Бога, не от някой друг, и извършено от Неговия Син Исус Христос. Защо Синът върши това спасение? Замислили ли си си някога? Не може ли някой друг да извърши спасението? Не можеше някой ангел, някой херовим, някой серафим, да трябваше Синът да върши това нещо. Той да ни спасява от грехът. Основата на целият всемир и святата воля творческа на Бога. Тя е законът. Всичко друго е под този закон на Бога. Ама ние сме престъпили този закон. Защото сме престъпили волята Божия. И някой трябва да е над закона, за да ни спаси от закона. Защото всичко друго е под закона, то е повидно на този закон. А кой е над закона? Бог е над закона. И затова Синът е над закона. Той е Бог. Апостол Йоан казва, ние повярваме, Исус Христос, истински Бог и живот вечен. Истински Бог е над закона, защото законът е Негово творение и всичко, което Той е създал, е под този закон. Ние сме под законът и сме съгрешили, като сме пренебрегли Неговия закон. И трябва Неговото да е над закона, за да удовлетвори изискването на закона. И тук искам една между скобите, една забележка. Исус не се бори с дявола. Това е много нещо възразпространено, че Исус победил дявола и се бори с него. Бог не се бори с творението си. Христос ни изкупва от законът. Защото ние сме нарушили закона. А законът е свят. Ние сме нарушили този закон. И този закон изисква какво? Смъртта. Моята и твоята. Душа, която съгречи, ще умре. Какво беше предупреждението, което Бог даде на Адам? Деня, който идеш, ще умреш. Това е законът. И Христос удовлетворява изискването на закона. Той умира за мен, умира и за вас. Христос е представител на цялото човечество. Както Адам беше представител на човечеството и чрез неговото съгрешение съгреши целият човешки род, Исус представител вече на нас като човек. Исус, човекът Исус, поема наказанията. И Той ни изкупва от закона, не от дявола.
Искам да го запомните това. Исус ни изкупи от дявола. Какво ще ни изкупи от дявола? Ние не сме направили нищо на дявола. За какво ще ни изкупи? Изкупване значи нещо плащане. Когато се продават роби на времето и отива един и купува този роб, той плаща цената, която си иска и купува. И робът става негов. Но той може да го освободи. Защо е платил цената? Христос плаща цената на грехът, който аз трябва да платя. Той плати за мен. Апостолът обяснява на римите, заплатата на грех е смърт. Защо? Това е Божият закон. Душа, която съгреши, ще умре. Христос плаща заплата. Той ме изкупва от изискването на закона. Той плати заплата, аз няма да плащам нищо. Защото той плати. Това е изкуплението. И затова апостолът казва, е сега, това ни се дава. Даром, каза. Как ще избегнем ние, ако пренебрегнем едно такова повласено от Бога спасение, утвърдено между нас от Бога? И затова това спасение е велико, той каза, велико спасение. Извършва се от Бога чрез Исус Христос и ни се подарява даром. И казва, това е Словото, което благовести Исус. Вярвайте в благовестието, защото Синът плаща заплатата на всеки един човек. Бог извършва това. И апостолът обяснява посланието към Ефесяните. Бог богат на милост, поради голямата любов, с която ни възлюби. Спаси ни даром. Това е дар от Бога. И това е спасението. И е велико, защото ни се дава. Бог го извършва поради своята голяма милост и своята любов към нас и ни го дава благовестие. И казва, това е велико спасение. И сега апостол, как мислите ще бъде отношението, което Бог има към всеки един, който пренебреги това спасение? Ако Словото казва изговарено чрез ангели или чрез пророците получаваше заслужено наказание, ако го пренебрегеш някой, какво ще стане с нас? Това е въпрос, който задава апостол. Какво ще стане с нас, ако ние пренебрегнем това спасение, което ни се дава от Бога? Защото то не е само дадено, написано, казва, Бог го извърши и го потвърди. С какво? Чрез тези, които бяха очевидци. Те го прогласяваха. Тези, които бяха очевидци. Кои бяха очевидци? Апостолите. И апостол Йоан какво пише? Онова, което видяхме с очите си, което попипахме с ръцете си. Това ми благовестваме. Това е благовестие. То не е измислено от човек. То е даден от Бога и лидите го видяха. Апостол Петър казва, бяхме на планината заедно с него. Чухме с ушите си, което видяхме, което чух. Чухме свидетелството, което Бог свидетелствува за Исус Христос. Чухме го, ние го чухме. Видяхме, чухме, бяхме заедно с Него. Кой свидетелствува за това? Бог Отец свидетелствува, че Той е Неговият Син. Може си спомните в един разговор, Христос с фарисеите каза, във вашия закон написано, че свидетелството на двама е истина. И аз свидетелствувам за мене, си каза Исус, и Отец свидетелствува за мене. Защо не вярвате? В закон е писано, че свидетелството на двама души е вярно, е истина. И апостол тук казва, това благовестие, което не се благовести, което ни чухме, казва,
че да служим у Бог. Какво? Чрез знамение, чудеса и велики дела. Чрез знамение и чрез даване на Святи Дух. Знамение, това е във видимия свят явление, което е резултат от действието на Бога. Именно това търсиха евреите. Те искаха да им да знамение. И ви си спомнете един разговор с Христос говори на фарисеите и там каза: Учителю, искаме да видим знамение от Тебе. Нещо, което става. Когато Бог спира движението на Слънцето и Луната, това е знамение, видимо от човеците. А какво отговори Христос? Друго знамение няма да си даде. Какво? Аз ще бъда в земята погребан и ще възкръсна. Знамение на този зъл и прелюбоден народ казва, иска знамение, но друго знамение няма да се даде. Откъде какво? Знамението на пророк Йона. Значи както Йона беше в рибата 3 дена, така човешкият син се бъде в земята 3 дена. Това е знамение, което Бог дава на целия свят. Знамението, което е смъртта и възкресението на Господ Исус Христос. Чрез знамение, казва, чрез велики дела, които Бог извършва, тези чудеса, които придружават Словото, придружават благовест. Така завършва своето Евангелие, Евангелие с Марк. Бог придружаваше Словото си чрез знамени чудеса. Велики да придружава Словото. И затова апостол. Това знамение, това Слово, което това благовестие, което ни се прогласява чрез Господ Исус Христос, се придружава. Тези знамения, тези чудеса свидетелстват, че това благовестие е от Бога. Чудесата са видима намеса на Бога в живота на човеците. И след това апостолът казва раздаване на Святия Дух. Знамение, чудеса, раздаване на свят. Видимо, свидетелство по присъствието на нашия Бог в нашия живот и в нашия дух. И така, как ще избегнем, ако пренебрегнем това, което Бог ни дава? Това е нашата отговорност. Бог ни го дава, свидетелство ни, чрез людите, които са приели това нещо. Най-големото чудо и знамение в този свят, знаете ли кое е? Новорождението на грешникът. Грешникът става свети. И това го виждаме. Грешникът става свети. Как? Чрез действието на Духът. Това е, което Бог върши и сега. И Той го върши чудесно. И най-големият грешник го взе, го издърпва от това състояние, прави го свети и след това знаете ли какво става? Праща го между тях да бъде свидетел. Това е, което става в нашето време, в този свят. Това е, което Бог върши. Това е най-големото чудо, което Бог върши винаги в този свят. И сега казва, и вие като виждате това, и знаете, ако го пренебрегнете, какво ще стане с вас? Ако това слово, което е дадено чрез пророците, получаваше наказание, имаше възмездие, то това слово, което ни е дадено от Господ Исус Христос, ако го
пренебегам последствията, не знам, Господ ги знае. На Словото ни предупреждава да внимаваме. Внимавайте, защото това Слово е дадено от Бога. Това е великото спасение, което Бог го извърши чрез Своят възлюбен Син и ни го дава даром. Бог да ни благослови, да не пренебрегваме онова, което Той ни дава. Във втория стих, брат Димитре, пише Словото прогласено от ангели. Това за хора от ангели по времето на овчарите ли, където се явява? За това ли става въпрос? В дела на апостолите, дякон, Стефан попада. Законите дадена чрез ангелите. Кой говори сега? Когато се говори ангели в Стария Завет, има една разлика при споменаването на имената. Ангелът Господен придружава нещо, което е Господ Исус Христос в Стария Завет. Ангелът Господен, ангелът на Завета, ангелът на Божието присъствие. И ние виждаме, че когато този ангел говори, Господният ангел, той говори като Господ. Във втора глава книгата Съди казва Бухем, сиви ангел Господен. И какво казва? Изведох ви от Египет. Кой ги изведе? Ангел? Господ? А той казва, изведох ви от Египет. Наред, а вие не слушайте. Има една от това Божието присъствие, ангелът на Божието присъствие. Тук го има в книгата на числа и Изход 33 глава говори там за именно този ангел на Божието присъствие, Бог и именно. Но когато се явява ангел, който съобщава Божието Слово, той е посредникът на ангел, ангелът е посредникът. Това е фактически голямата работа, която вършат ангелите. Посредник между Бога и човека. И затова Христовото виждане и християнското виждане, че и ти и аз имаме по един ангел. Невидима сила, която е. Именно това пасачът, който Бог е дал на всеки един. Не се страхувайте, Бог винаги с нас. Откъде е един? Ами Бог. Христос казва, децата, техните ангели са пред Отца в мене. Те са връзка. Когато апостол Петър бива изведен от тъмницата, кой го изведе? Ангелът. Ангелът е това. Ама те внята, че и Петър се явява, ама че бил ангел, който си бил Петър, го смята, че е в дърница дошли. Те са това казват на Ерода, когато казва Петър, ама тя е луга, като негови ангел. Така че, така завършва първата глава на откровение на тази книга, която разгледаме. Какво казва за ангелите? Не са ли те всички служители, служебни духове, изпращани да слугуват на уни, които ще наследят царството? Кои ще наследят царството? Човеците, които са изкупени. Ангелите са тези служители, които придружават всеки един свидетел на Господ Исус Христос.
Затова никога не си сам. Бог е винаги присъства с Неговата сила, Неговият ангел е винаги с нас. Той бди за всичко. И затова ще видиш, че уж ще паднала, но не си се ударила. Кой те газа? Някой те пази. Има едно, той беше брат Асен Симеонов, пастор Симеонов. Да, слизам, казва, особа, той беше малко вреден в очите. И като слиза се спъва, и ангел е вика, аз като не виждам тим, ти нали виждаш? Вярваш, ангелът е винаги с него. Така че, последниците в Стария Завет са ангелите, които изпълняват Божията воля. И тук е серафимите са тези, които вършат това, което Бог им заповядва. И те са, серафим значи горящ. Горящ. И именно това нещо вижда пророк Исаия. Те са в престола около него и в този огън, който е там. И серафимът взима от огън и се докосва до устните, този въглен от олтар, до устните на пророкът казва, това се допря до тебе, грехът ти се отнея, чист си вече. Серафим беше. Така че тези ангелски чинове, които имат всеки един своето предназначение. Има архангели, това са на всеки един народ има ангел от Бога като държава, който гледа това нещо. Но същевременно дяволът имитира всичко и той има ангели, демони, които бдят на всеки. И битката се води невидимо, обаче някой път може да ковате някой, на някои люди Бог му открива. Те виждат как битката се води във въздуха за дадена душа. Но това е малко тайна. И Господ е закрил всичко от нас, защото иначе ще се паси много. Той ни открива от нещо, което трябва да го знаем. Ангелите са посредници. Тук казва, служат. Човекът е уникум творение в този свят. Това е нещо повече от това, което ни можем да си представим. Образ и подобие на Бога. За никой ангел не се казва това нещо. Ще образ и подобие на Бога. Но за човекът се казва. Ти си видим представител на всемогъщия Бог в този свят, видим. Всяко едно творение в този свят трябва да бъде в теб и в мен Творецът, който го е създал. Слави. Това е уникума, човекът. И си наследник на целият свят, който Бог е създал. И не само си наследник, ами си управител. Това е човекът. Тая ценност, която Христос придобива за себе си, е, че Той възвръща всичко това, което изгубихме чрез греха. Той го върна обратно. Защото законът е удовлетворен. И няма изискване от Божия закон към всеки един от нас. Не слушай, кой ще обвини този Божият избран? Кой? Никой. Защо? Ти си в Христос. Това е спасение. Христос в нас и ние в Него. Ти си в Христос. Христос управлява цялата вселена, а ти си в Него. И какво да се страхуваш? Царят на вековете, създател на световете, ти си в Него. Чрез изкуплението, което ни е даде. Това е човекът. Божия образ и подобен.
Бог да ни благослови. Не бойте се абсолютно от нищо. Бог продаде светът. Бог ръководи всичко. И нищо не може да се дам. Но като знаеш това нещо, ти си създаден от Твореца, съвладетел на този свят, Бог действа чрез теб. И ми трябва да действаш като Него. Защо постоянно охранявам? Господи, дай това, дай това. Ами то не е дадено. Действай! Той ти е на твое разположение. Иска да действаме. Ама и се страхуваме. И знаеш ли защо? Защото се съмняваме в нашето поведение и нашето отношение към Бога, защото често правим нещо, което Бог не одобрява. Ама Бог е милостив и продължаваме. Затова много неща, които тут в живота на вярващият, не са наказание, а са опитности, които трябва да ги знаем. И тук важи тая дума, която апостол Павел казва. Утешава ни, да можем да утешаваме. Бог иска да се утеши в този свят. Но трябва да си преживял някакви равни неща, за да можеш да утешаваш оне, което преживява тези неща. Ако ти не си ги преживял, как ще го утешава? Ние ще сме тогава като тези утешители, които Йов се оплаква от тях. Вие сте казвали окаяни утешители. Защо? Ами ти му казваш, ама Бог е милостив, ама ти не си изпитал Божията милост. Как ще му го обясниш на него? Като не го знаеш? Практика. Ама това ние почваме да протестираме. Защо пък Господ го допуща до нас? Защо става така? Именно тук става разминаването от нашето доверие в Божието Слово и онова, което ни вярва. На моето мнение е това. Теоретически сме много добри християни. Всичко знаем. На практика ни няма. Веднага протестираме. Ама защо стана така? Ами то трябва да стане. Господ иска ти да действаш от Неговото име. Но как ще действаш, като не знаеш как той действал, а като си го изпитвал в живота, ще знаеш. Ма знам сега какво е да те бият хората. Ма мен са ми били добъти. Посреща. Обрагвали са. Знам какво е. И като стане на някой, ще кажа, не бойся. Господ ще нареди, защото знам какво е станало. Ама тебе, ако не са те били, какво ще му кажа, му отечава? Нищо. И така. Спасението ни е дадено от Бога и извършено от Господ Исус Христос. Прогласява се от Бога и затова апостол казва велико спасение и ни го дава. И ни го приема. Защото не го приеме, не знаем какво ще бъде наказанието. Каза, как ще избегнем наказанието, ако пренебрегнем това благовестие. Бог да ни благослови. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за Словото. Благодарим ти за тези истини, които ти ни даваш чрез Твоето Слово. Но благодарим ти за Святия Дух, който ти изпратил да ни ръководи и наставлява. Молим ти се, че в Него разкрива ни Словото. Да разбираме всичко това, което ни казваш и да го вършим в нашия живот. Ни желаем да изявим Твоята благост, Твоята милост, Твоята благодат, Твоето велико спасение на всеки един човек. И затова ние се нуждаем от Твоята сила, от Твоето ръководство. И моля би се изпълвани с Духа Си, ръководени за всичко, което вършим, да бъде за прослава на Твоето име. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението ръководство на Святия Дух, един Бог в Трица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с четата ни, с църквата си на това място, с църквата си в целия свят, от сега и до векове. Амин. Амин.